Ли, като магьосник пушека не можеше да предизвика земетръс, но за възможностите си, които той добре познаваше, бе умел и сръчен. И тъй като предварително бе наясно, ставаше по-малко уязвим. Жената знаеше всеки негов ход. Значи командваше някакво неподозирано разузнаване, което шпионираше за нея. Трябваше да ги заслепи само за няколко минути. Търчеше из двореца и се криеше от работодателите си, които го издирваха. Хлътна в една от своите защитени стаи и залости вратата. Очевидно бяха проникнали в защитата му, защото мъжът намекна, че тя знае всичко и явно имаше предвид, че е надничала и тук. Тя бе нещо повече от онова, за което се представяше. Много повече. Тя беше дъщерята на нощта. А онзи глупак, принцът, изглеждаше заслепен от нея. Не бяха ли излезли и тази вечер в градината? Никой не можеше да я спре освен него. Може би по-късно щеше да успее да се отърве и от дълга сянка. Лицето на господаря на сенките се оформи в ума му. Краката му омекнаха. Той разтърси яростно глава, прогони привидението и припряно се залови да проверява защитата си. Откри малка пробойна, през която би могъл да проникне някой зъл дух, а също така и сянка. Запуши пробойната, а после приложи магия, която разширяваше неговите възможности. Тя щеше да скрие местонахождението му, докато не се превърне в обект на много упорито издирване. Така подсигурен, той напълни малка сребърна купа с живак от едно плоско шише, действаше бързо, доколкото му стигаше смелостта. Още преди да е свършил, го хвана страх, че се бави твърде много. Врявата пред вратата премина в думкане и крясъци. Той не им обръщаше внимание. Ужасяващият образ се появи на повърхността на живака, изражението му бе слисано. Той изговори някакви думи, ала звук нямаше. Господарят на сенките беше твърде далеч, а силата на пушека, прекалено немощна. Малкият магьосник ръкомахаше яростно. Внимавай! Стресна се от собствената си дързост. Но моментът бе отчаян и се нуждаеше от отчаяни мерки. Пушека грабна лист и мастило и започна да дращи. Опитваха се да разбият вратата. Проклятие! Жената бе откликнала бързо. Той вдигна посланието си пред очите на дълга сянка. Господарят на сенките го прочете веднъж. После, още веднъж. След това погледна магьосника в очите и кимна. Изглеждаше озадачен. Започна да изговаря внимателно думи, за да може пушека да чете по устните му. Вратата започна да поддава. Сега и нещо друго се опитваше да проникне вътре, то дращеше и разкъсваше запушената пробойна. Вратата поддаде още малко. Пушека бе разбрал съобщението до половината, когато запушалката на пробойната изскочи. Гъст пушек нахлу в стаята и от него сърдито го загледа едно лице, противно, острозъбо и изпълнено с мрачна решителност. Бе дошло за него. Магьосникът писна, подскочи и преобърна масата и купата. Вратата поддаде точно когато демонът го лови. Пушека изпищя и пропадна в бездната от ужас. Стражите погледнаха, изругаха, пуснаха тарана и побягнаха. Принцът влезе в стаята и видя чудовището, награбило пушека. После и радишата се промъкна зад гърба му. Какво е това, подяволите? Не зная. Но не мисля, че трябва да останеш тук, за да разбереш. Той се огледа за оръжие и осъзна колко абсурден бе този подтик в мига, в който грабна една остра като меч отломка от касата на вратата. Изчадието вдигна стреснато очи и се вторачи. Очевидно тази ситуация не влизаше в получените наставления. То висна неподвижно във въздуха. Прабин драхът метна отломката като копие. Чудовището припряно се изниза през горния ъгъл на стаята и остави подира си миризма, която напомняше на смес от канела, горчица и вино. Какво, подяволите, беше това? Отново попита радишата. Беше се вцепенила. Прабин драхът се спусна към магьосника. Кръвта на пушека бе разплискана навсякъде, заедно с разкъсаните му дрехи. Демонът го беше притиснал в ъгъла и онова, което оставаше от магьосника, лежеше свито като зародиш в стегнато кълбо. Принцът коленичи до него. Жив е. Повикай помощ. Бързо, или скоро няма да го бъде. И започна да му помага с каквото може. Ли, дълга сянка нададе протяжен гневен вик, който отекна в цялата наблюдателница. Подмазвачите веднага дотичаха, треперещи от страх, че ще си го изкара на тях, каквото и да го бе предизвикало. Вън! Вън, и стойте там! Чакайте! Влизайте обратно! Спокойствието му изведнъж се възвърна.
Изпаднеше ли в тежка криза, той винаги успяваше да си възвърне самообладанието, и тогава мислеше най-добре и откликваше най-бързо. Всяко зло за добро, може би. Донесете голямата купа за предаване на послания. Трябва ми живак. Искам и фетиша, който принадлежи на моя гост и съюзник. Трябва да се свържа с него. Те се разтърчаха ужасени. Хубава гледка. Много ги беше страх от него. Страхът бе власт. Онова, от което се страхуваш, те владее. Той се замисли за сенките и за равнината от блестящ камък. Гневът му се разгаряше. Дълга сянка го отблъсна, както отхвърли и страха. Един ден, когато приключи с всичко онова, което го разсейваше, равнината щеше да му се подчини. Той щеше да я завладее и завинаги да сложи край на страха от нея. Успяха да приготвят всичко, преди самият той да успее да се подготви. А сега излезте навън и стойте там, докато не ви повикам. Той се наведе над купата и потърси своя човек. Но не можа да влезе във връзка. Пробва пак и пак. 4 пъти. 5. Гневът отново се разбушува. Оплаквача най-сетне откликна. Къде беше? Нависоко. Приглушен, едва доловим шепот. Трябваше първо да сляза. Лоши новини. Тя отново измами нашия приятел и изби още няколко хиляди души. Дълга сянка посрещна това с безразличие, теглилата на тъкача никак не го засягаха. Тя там ли е изобщо? Разбира се, че е тук. Сигурен ли си? Видя ли я? Моите сенки не могат да я открият. Снощи успяха само да предположат, че би могла да се намира на дадено място. Не съм я видял с очите си, признала плаквача. Но следя войските и чакам възможност да нападна. Мисля, че по-късно тази вечер ще ми се отдаде. Получих сведения от магьосника в Талиос, успя да ми ги предаде с отчаяно усилие. Всичките ни агенти там са удушени. Той знае, че тя е там. Сонзи Шадар, нейната сянка. А тя е наясно, че той е наш. Преди да е свършил, някаква демонична твар нахлу и го разкъса. Невъзможно. Тя бе тук преди 2 дни. Ти видя ли я с очите си? Не съм. Припомни си. Тя винаги е била склонна към илюзии и заблуди. Имаше доказателства, че уменията й се възстановяват, може би много по-бързо, отколкото тя даваше да се разбере. Може би ни е заблудила да повярваме, че е на едно място, а в същото време да е била на друго. Талианецът каза, че нашите агенти са били убити, за да им се попречи да докладват за присъствието й. Оплаквача не отговори. И двамата се замислиха. Най-сетне дълга сянка промълви. Не мога да проумея защо тя ще изпраща армия, за да ни накара да повярваме, че се намира на наша територия. Но аз я познавам, както и ти. Ако за нея е толкова наложително да смятаме, че тя е там, където не е, значи това е смъртоносно важно за нас. В Талиос има нещо, което тя не иска да разкрием. Може би е по следите на копието, някой го е отнесъл от бойното поле и от тогава не са го виждали. Ако отида, има вероятност да изгубим Даджагори Тъкача. Уменията му са отслабени. Умът му е затъпял като нож, с който са кълцали камъни. Дълга сянка изруга тихо. Да. Дано най-сетне дойде денят, в който тъкача на сенки вече не ще е потребен. Когато нямаше да има нужда от твърдина срещу севера. Но сега някой трябваше да поеме удара. Направи нещо, а после си върви. Това дребосъкът можеше да го разбере. Побързай да я доведеш. Адът ще е истинско удоволствие в сравнение с онова, с което ще се сблъскаме, ако тя остане на свобода, докато цялата й сила не се възстанови. Смятай го за свършено, прошепна оплаквача. Считай, че е победена. Не приемам нищо за даденост, когато става дума за Сенджак. Докарай я тук, по дяволите. Докарай я. И той стовари и умрук в живака. Това прекъсна връзката. Пусна гнева си на воля и хвърля и троши, докато яростта му не се отложи. После се изкачи в кулата и се взря с омраза в забулената в мрак равнина. Защо трябва да ме измъчвате? Защо? Отвърнете се. Оставете ме на мира. Ако онова не бе там навън, готово да разкъса оковите си, той щеше да е свободен сам да се справи с всичко това. Набързо щеше да реши проблемите, стига да можеше сам да се погрижи за тях. Но за да изпълни задачата, му се налага да разчита на некадърници и недостатъчно силни съюзници. Сети се за талианския магьосник. Това сечиво не изпълни задачата, за която бе изковано, но все пак добре му послужи. Жалко, че толкова бързо го унищожиха. Жалко. Ли,
Кавалерията се присъедини към нас 2 дни след като поехме на север от Деджагор. Бях построила лагер. Цареше ведро настроение. На войниците не им се нравеше, че сме се оттеглили. Не искаха да повярват, че просто извадиха късмет, а не са непобедими. Исках да проумеят, че късметът може и да им измени, ала те не ми вярваха. Повечето хора вярват само на онова, на което искат да вярват. Тяхната увереност бе заразила и Нараян, и Кинжала. Тези двамата биха се втурнали без колебания отново на юг, стига само да заповядам. Изкушавах се. Според мен с тази болест и аз извадих късмет, тя ме караше да мисля разумно. Те ми представиха план за оплитане на тъкача на сенки в нова клопка. Тъкача няма да влезе в капан, казах им. Ако го отделим от войниците му, може би ще успеем да пленим тях. Но не и него. Нараян се наведе към мен. Не беше късмет, господарке. Акина. Нейният дух е на свобода. Дошло е времето за предзнаменования. Годината на черепите наближава. Кина затулва с длан очите на враговете си. Тя е с нас. Исках да му кажа, че човек, който разчита на подкрепата на Бог, заслужава да не получи никаква помощ, но размислих. Измамниците бяха убедени вярващи. Каквото и да представляваха, колкото и кръвожадни и престъпни да бяха начинанията им, те вярваха в своята богиня и в своята мисия. Кина не беше само удобна измислица, която оправдава злодеянията им. След като от месеци сънувах онези сънища, вече и на мен ми бе трудно да не повярвам в Кина. Може би не като богинята на Нараян, а като мощна сила, която се храни с смърт и разруха. Защо не примахнем тъкача на сенки? Попита Кинжала. Точно така. Гениално хрумване, Кинжал. Може би ако всички си го пожелаем силно, той ще пукне. Кинжала се усмихна. Усмивката му не беше плаха като на Нараян, а могъща, защото я използваше много рядко. После ми предложи ръката си. Моля ви, елате да се поразходим. Кинжала беше на щрек. Боях се, че е недостатъчно впечатлен. Напомних си да не забравям, че и той сигурно си има нещо свое на ум и нямах ни най-малка представа какво би могло да бъде. Отдалечихме се от останалите. Нараян, Рам и Лебеда ни наблюдаваха, всеки с някаква своя си ревност. Е! Така че на сенки е главният враг. Убийте го, и армията му ще рухне. Вероятно. Имам очи и уши. Мозъкът ми работи. Когато съм любопитен, аз задавам въпроси. Знам какъв е Нараян. Ясно е и какво представлявате за него. И мисля, че знам какви ви искат те. Не беше голяма изненада. Вероятно половината войска имаше някаква представа, макар може би да не вярваха, че Рам и Нараян заслужават легендарната си слава. Виждал съм Синдху в действие. Доколкото разбирам, Нараян е по-добър. Вярно. Тогава го изпрати при тъкача на сенки. Той може да усмърти господаря на сенките, преди онзи да е разбрал какво го е сполетяло. Да удушиш магиосник е добър начин да се отървеш от него. Така че бе най-вещ в гласовите магии на второ място, в магиите с жестове. Понижеш ли го с нож, меч или копие, той все още може да използва и гласа, и ръцете си, освен ако не го убиеш мигновено. Един Нараян лесно можеше да отнеме гласа му. Стига да успееше да струши врата му толкова бързо, колкото твърдеше, жестовете нямаше да имат значение. Така е, според мен. Но остава един малък проблем. Да приближим Нараян достатъчно, че да може да използва румела си. Хе-ме. Сред хората си Нараян е онова, което аз бях сред своите. Върхът. Апогеят. Наблюдавала съм го. Той е въплъщение на самата смърт. Но му липсват нужните умения да се промъкне близо до тъкача на сенки. Никога не се е учил как да става невидим. Кинжала се изкиска. Басловя, че с удоволствие би научил този номер от вас. Несъмнено. Обмислил си подробно всичко и си прозрял трудностите. Смяташ, че си изнамерил начините да бъдат заобиколени. Кажи ми тогава как. Не смятам, че е практично, но ще те изслушам. Има определени видове убийци. Луд самотник, на когото не му пука дали ще убият самия него. Заговорници, които се стремят към властта, готови да се избият помежду си, след като мишената им е ликвидирана. И професионалистът. Не виждах смисъла и му го казах. За да успеем, трябва да избегнем слабостите на различните видове убийци. Наблюдавах ви. Уменията ви не са като преди, но вие се омаловажавате. Можете да прикриете ударен отряд, който да се промъкне до тъкача на сенки.
Ако създадем иллюзията, че целта ни не е самият той, не би се пазил от нападение лично над него. Нали? До някъде. До някъде. Така че на Сенки не би трябвало да знае, че имате проблеми с Могаба. Така че търсете начини да облегчите положението на града. Докато шепа хора работят по убийството на Такача. Кажи ми как. Самото убийство е за Нараян. Ще трябва да прикриете нападателния отряд или да го направите невидим. Рам идва, защото е длъжен. Аз идвам, защото никой не борави по-добре от мен с оръжие. Лебеда идва, защото присъствието му символизира участието на талианската държава. Ще е добре и Корди да дойде, защото има и лична връзка с жената, но той трябва да удържа юздите тук. Стабилен е. Мисли. Уило е самата страст, действие без мисъл. Добавете колкото специалисти ще са нужни на Нараян. Двама оръженосци. Казах го на наречието на удушвачите. Кинжала ми хвърли бърз поглед. Беше изненадан, че съм навлязла толкова навътре в този свят. Продължихме в мълчание. После аз казах. Този път ти говори повече, отколкото откакто те познавам. Говоря, когато имам какво да кажа. Карти играеш ли? Не бях го наблюдавала южно от екватора. Тук заможните играеха домино или други игри, а бедните, назарове или пръчки, които разклащаш във ведро и после разхвърляш. Знам някои игри. Корди и Лебеда имаха карти, но се изхъбиха. Знаеш ли какво е неизвестна карта? Той кимна. Спрях, наведох глава, затворих очи, съсредоточих се и създадох жестока илюзия. Тя се оформи високо горе, летящ гущер, два пъти по-голям от орел. Той се стрелна надолу. Гарваните имат остър поглед. Доста са умни за птици, ала не са гении. Паникьосаха се. Паниката щеше да направи неразбираеми сведенията, които щяха да предадат за събитието. Сторихте нещо, забеляза кинжала. Наблюдаваше бягството на гарваните. Птиците са шпиони на една от неизвестните карти в нашата игра. Разказах му за намереното в гората и какво означаваше то според мен. Корди и Лебеда са ги споменавали, оплаквача и ловеца на души. Никак не се отзоваха добре за тях. Но и за вас преди не се изказваха ласкателно. Какъв е техният интерес тук? Говорих за тях чак докато гарваните се върнаха. Кинжала без затруднения схвана сложните интриги в Старата империя. Сигурно имаше опит. Гарваните възобновиха наблюдението си. Не ги обезпокоих. Ако го правех прекалено често, това би възбудило подозрения. Тънка, доволна усмивчица се изписа на лицето на кинжала. Докато приближавахме към другите, които ни чакаха мълчаливо и ни наблюдаваха напрегнато, грижите на всеки го си личаха твърде ясно, кинжала прошепна. За първи път се радвам, че Корди и Уилоу ме измъкнаха оттам. Хвърлих му бърз поглед. Да, той изглеждаше съвсем жив за първи път, откакто го срещнах. Лив, прабин Драх-Драх се въртеше бавно пред огледалото и се възхищаваше на себе си. Как ти се струва? Радишата огледа великолепно скроените му дрехи от ярка коприна, украсени с скъпоценни камъни. Той се изпъчи гордо. Ти кога се превърна в пълн? Той извади наполовина от ножницата меча, изкован като символ на държавата. Хубав ли е? Оръжието изглеждаше най-доброто, което талианските занаятчии бяха способни да изработят. Дръжката и главичката на Ефеса му бяха истинско произведение на изкуството. Злато, сребро, рубини и изумруди образуваха символично преплетените емблеми на трите талиански вери. Острието проблясваше силно, остро и боеспособно, но дръжката му бе твърде тежка и тромава. Но все пак, това не беше оръжие за битка, а само държавен атрибут. Великолепен е. А ти се опитваш да се правиш на глупак. Може би. Но се забавлявам с това. И ти щеше да се правиш на глупачка, ако Корди беше тук, нали? Радишата го изгледа строго. Вече не беше толкова открит, колкото преди да хвърли око на господарката. Бе намислил нещо и за първи път в живота им не споделяше с сестра си. Това я тревожеше. Но каза само. Губиш си времето. Вали. Никой не ходи в градината на дъжд. Няма да вали дълго. Вярно, само преваляваше. Нещо обичайно за това време на годината. Истинските дъждове щяха да започнат чак след месец. Ала все пак. Тя усещаше, че той не бива да ходи в градината тази вечер, без да има реални основания за своето предчувствие. Влагаш твърде много. Намали темпото. Накара я да работи по-усилено. Той се ухили.
Трябваше да й признае, тя може и да е убийца, но успя да го накара да се усмихне. Не ме мисли за толкова увлечен, че да се откаже от двореца. Не съм си го и помислила. Но тя се е променила, откакто се върна, и за това съм загрижена. Признателен съм ти. Но се владея. Талиос е моята първа любов, а нейната – отрядът. Ако е намислила нещо, то е да се увери, че няма да се отметнем от уговорката. Това може и да е достатъчно. Що се отнася до отряда, Радишата все още витаеше над бездната между позициите на Прабиндраха и на Пушека. Как е Пушека? Попита той. Още не е дошъл на себе си. Казват, че няма воля да оздравее. Кажи на тези пиявици, че ще е по-добре да се оправи, за тяхно собствено добро. Искам да знам какво се е случило. Искам да знам каква е била тази твар. Искам да знам защо е искала да го убие. Нашият Пушек крееше нещо, което би могло да ни унищожи. Бяха обсъждали това нееднократно. В поведението на Пушека имаше намеци, предвещаващи зло. Докато не научат истината, те подозираха, че над главите им е надвиснал меч. Не ми каза как ти се струва. Според мен всеки, който те види, ще реши, че изглеждаш като принц по кръв, а не като зарзаватчия, комуто някой е навлякал одежди не по мярка и го е нарекал принц. Той се изкиска. Права си, по своя жлъчен начин. Никога до сега не ме е било грижа как изглеждам. Нямаше кого да поискам да впечатля. Време е да тръгвам. Ами ако този път искам да дойда и аз? Предложи тя на шега, за да види как ще се загърчи. Защо не? Пригответе се. Сигурно ще е забавно да видим реакцията й. И заповядва. Братът на Радишата се издигна в очите й. Значи не бе чак до там хлътнал. Няма да се бавя. И наистина не се забави даването на нареждания на онези, които се грижеха за Пушека, и отне повече време, отколкото да се наконти за излизане. Елви, знахаря, все още в облика на Шадар, се подпираше на копието с знамето на отряда. Беше отекчен. Бдителността му бе притъпена. Чувстваше се потиснат. Започна да се отчаива, че ще успее да избяга, бе готов да прати всичко по дяволите и да се опита да се измъкне при първата най-малка възможност. Прабиндрахът Драхиловеца на души бъбреха и се смееха под книжните фенери, докато градинската прислуга сновеше край тях. Не забелязваха нищо друго освен себе си. Изненадващата гостенка, Радишата, зазнеше на студа, напълно пренебрегната. Знахаря се бе оплакал, че отделят толкова много време на принца и недостатъчно на подготовката на войниците. Ловеца се разсмя и му каза да не се тревожи, тя можела да му е вярна завинаги, а това било само политика. Нямаше да й устои още дълго. Тя го разгроми, вкара го в отчаяние. Още малко и щеше да се предаде. И после тя щеше да спечели всичко. Дали не трябваше да се предаде? Може би, след като нанесе този последен удар, тя щеше просто да си тръгне, да се върне на север, където я очакваше много по-добро бъдеще. Понякога тя отваряше дума за отправяне на север. Да си нейн спътник бе жестоко. Тя го превърна в нещо повече от трофей. Понякога говореше за своята вътрешна същност, когато онова, в което бе избрала да се превърне, и натежаваше твърде много. В тези мигове, когато тя представляваше човешко същество, той бе най-уязвим. Тогава му се искаше да я утеши. Беше сигурен, че е искрена, че това не е тактически ход. В подхода си към завоюването тя не проявяваше коварство. Потънал в размисъл, той доста късно забеляза, че Радишата му обръща повече внимание, отколкото заслужава един телохранител. Незабелязано, тя го подлагаше на внимателен оглед. Това го стресна и разтревожи, но после остана само любопитството. Защо? Нещо в облика му не бе наред ли? Нямаше как да се разбере. Той никога не бе виждал мъжа, на когото трябваше да се преструва. Замисли се какво ли прави господарката, какви ли отношения гради. Дали в отмъщението на ловеца нямаше и още нещо? Дали тя искаше не само да го прелъсти и да изнасили сърцето му, но и господарката да си намери някой, и после тя да извести, че знахаря, в края на краищата, е жив? Смахнати хора. Всичко това, само за някаква болка. Относително малко страдание. Може би не толкова малко за тях, живеещите като полубогове. Сигурно за тях любовта бе нещо по-важно, отколкото за просто смъртните. Радишата бе застанала ужасно близо и го гледаше втренчено. Беше набърчила чело като човек, който се опитва да си спомни нечие лице. Нямаше какво да губи. Намигнай.
веждата й се вдигна, и това бе нейната единствена реакция. Но престана да го оглежда, престори се, че се интересува от брат си и жената, която той мислеше за господарката. Знахаря отново се умисли. И, потънал в своя вътрешен пейзаж, не забеляза как гарваните, един по един, отлитат. Макар че имаше по-големи възможности, ловеца не държеше да се покаже като господарката. Колесницата беше най-обикновена, тиха. Седнал до кочияша, знахаря стискаше копието и се чудеше за какво ли си говорят там долу. Принцът и сестра му бяха приели да ги закарат, защото от небето отново ръмеше. Дъждът идеално подхождаше на настроението му. Ди! Провикна се кочияшът. Знахаря съзря внезапен проблясък в една алея, към която се приближаваха. Щом се обърна, към тях се стрелна ослепително кълбо от розов огън, голямо колкото и юмрук, и се разби в лявата врата на колесницата. След него изскочи още едно, удари предницата на каляската и избухна ярко. Конете пощуряха и се изтръгнаха от впряга. Трето кълбо удари колесницата и струши едно от задните колелета. Возилото се наклони и едва не се преобърна. Знахаря скочи и успя да го предотврати. Когато то отново се килна обратно с трясък, той се строполи на пътя от другата му страна. От към алеята нападнаха мъже. Знахаря дръпна вратата. Ловеца и радишата бяха в несвяст. Принцът се рееше замаян, но в съзнание. Знахаря го сграбчи за пищните одежди и го измъкна. Кочияшът горе извика. Знахаря претърси задната част на тлеещата колесница и се натъкна на нещо, подобно на плаващ във въздуха парцален вързоп. Бодна го с копието, което продължаваше да стиска. Вързопът нададе вой. Кръвта на знахаря се смръзна в жилите. Оплаквача бе придружен от още трима мъже. Нападнаха го. Принцът се олюля пред колесницата, извадил контежкия си меч и съсече изотзад единия от мъжете. Оплаквача нададе вой и диво размаха ръце. Знахаря го прониза отново. Целият път тътнеше и се клатушкаше. Запокитен повторно срещу колесницата, на знахаря му се стори, че ребрата му поддават. Тътенът сякаш отекваше до безкрай в дълбок каньон. Последната му ясна мисъл беше о, не пак. Току-що бе оздравял от тежка рана. Когато знахаря дойде на себе си, хора се суетяха наоколо като подплашени мишки. Радишата коленичеше над брат си. Зяпачите, запазили самообладание, бяха примъкнали в страни нападателите. Двама като че изглеждаха мъртви, а третият – тежко ранен. Знахаря се изправи на колене и натисна с пръсти ребрата си. Имаше болка, но не като отщупено. Беше се отървал само с натъртвания. Отиде при радишата и попита. Лошо ли е пострадал? Мисля, че само е изпаднал в безсъзнание. Не виждам рани. Не го поглеждаше. Нагоре от към улицата се носеха викове. Закъснялата помощ пристигаше. Знахаря погледна в колесницата. Ловеца на души я нямаше. Оплаквача, също. Той ли я отведе? Радишата вдигна глава. Очите й се разшириха. Ти, струваше ми се, че има нещо познато. Дали магията на ловеца на души бе издъхнала и сега той отново си изглеждаше същият. Къде е тя? Онова, което ни нападна. Магиосник на име Оплаквача. Също толкова могъщ и силен, колкото сенчестите. Сега работи за тях. Той ли я отведе? Мисля, че да. Проклятие. Знахаря се наведе предпазливо, вдигна копието и се подпря на него. Хей, вие, махайте се от тук. Прибирайте се. Пречите. Чакайте. Някой видя ли какво се случи? Неколци на свидетели признаха. Онази твар, която избяга. Накъде тръгна? Те посочиха алеята. Подпирайки се на копието като патерица, освен натъртените ребра и глезенът му беше лошо изкълчен, той закоцука подир нея. Там нямаше нищо. Оплаквача си бе отишъл, а заедно с него и ловеца. Докато знахаря се връщаше, той осъзна какво означаваше обезсилването на нейната магия. Той беше свободен. Поне за сега, свободен. Прабин Драх-Драх седеше. Зяпачите, разбрали, че са нападнали техния принц, се гневяха и заплашваха оцелелия нападател. Знахаря изрева. Дръпнете се. Той ни трябва жив. Прибирайте се, казах. Това е заповед. Сега някои го разпознаха. Освободителят. Чу се глас. Тази титла той бе получил като обществено признание, когато заедно с отряда поеха задачата да защитават Талиос. Някои си тръгнаха, други останаха, само се отдръпнаха.
Шумотевицата от идващата закъсняла помощ се приближаваше. Принцът погледна слисено знахаря. Той му подаде ръка. Принцът я пое. Щом се изправи, прошепна. Маската част от някаква велика стратегия ли е? По-късно. Принцът сигурно си мислеше, че той се е крил под маската на Рам от самото начало. Можете ли да вървите? Да се махаме от тук, преди бедата да ни е намерила. Помощта пристигна под формата на половин дозина стражи от двореца, извикани от някого, успял да запази самообладание. Някой е отвлякал господарката. Попита принцът, а после, слисен, додаде, сигурно е било само заради това, инак всички щяхме да сме мъртви. Така предполагам аз. Но каква изненада ги чака? Да побързаме. Щом тръгнаха, заобиколени от стражите, знахаря попита, къде седя на вашият домашен любимец, магиосникът, по време на тези събития? Защо? Обади се радишата. Това малко лайно от седмици получава заплата от господарите на сенките. Питайте и него. Много бих искал, рече принцът, но един демон се опита да го убие и едва не успя. В кома и няма да се свести. Знахаря погледна назад. Някой трябва да доведе пленника. Може да ни каже нещо полезно. Не би могъл. Беше издъхнал, докато никой не го гледаше. Знахаря бе изумен от самия себе си заради начина, по който пое командването. Може би, заради тежестта на толкова много месеци безпомощност. Или поради онази наложителност, предизвикана от увереността, че няма много време, за да поеме съдбата си в ръце. Принцът сигурно беше прав, целта на нападението е господарката. Това означаваше, че лошите по някаква причина бяха изгубили следите и я бяха объркали словеца. Той се усмихна мрачно. Нямаше да са подготвени за тигъра, който бяха ловили. Колко ли дълго щеше ловеца да си играе с тях, преди да се разкрие? Достатъчно дълго. Не разчитай на нищо. Побързай. Трябваше на всяка цена да заграби каквото може, докато все още има възможност. Знахаря довърши разказа си. Принцът и сестра му го слушаха с зяпнали уста. Радишата първа се окопити. Тя винаги е била по-твърдата. Много отдавна пушека ни предупреди, че може би се случват повече неща, отколкото е видно за окото. Че може би има играчи в една невидима за нас игра. Всички се обърнаха към магиосника в несвяст. Знахаря каза. Принце, тази вечер вие доста добре боравихте с онзи меч. Мислите ли, че ще ви е трудно да го пробудете, ако той си го изпроси? Никак. След стореното от него за мен би било неприятно да го пробуда, преди да изплю цялата история. Той не е чак толкова крив, попаднал е в капан, докато се е опитвал да постъпи както според него е било редно. Проблемът му е, че като си науми нещо, дори и то да е погрешно, не може да си го избие от главата, без значение с какви доказателства го затрупваш. Бе решил, че ние сме лошите, дошли да сеем разруха, и просто не бе в състояние да промени мнението си. Сигурно никога няма да го промени. Ако го екзекутирате, той ще умре с убеждението, че е герой и мъченик, опитал се да спаси Талиос. Мисля, че мога да го свестя. А след това вие стойте до мен, готов да го пробудете, пробва ли да прави номера. Дори един нищо и никакъв магиосник е смъртоносен, когато той го пожелае. На знахаря му бе необходим цял час, но той наистина успя да измъкне магиосника от здрача на живота и да го принуди да разкаже всичко. По-късно принцът попита. Какво можем да предприемем? Дори и да се покайва толкова, колкото твърди, ние не можем да разкъсаме хватката на господарите на сенките. Не искам да го убивам, но той е магиосник. Не ще успеем да го задържим в плен. Той може да остане затворник в своя ум. Ще трябва да го храните принудително и да го подмивате като бебе, но аз ще го върна в кома. Ще оздравее ли? Тялото му би трябвало да оздравее. Но с нищо не мога да помогна за онова, което дяволът е сторил на душата му. Сега малодушието на пушека от миналото изглеждаше като нечувана храброст. Действайте. Ще се оправим с него, когато имаме време. И знахаря се зае. Уви, сенките на тъкача оставаха слепи за местонахождението ми. Той като че не успяваше да се нагоди. А и прилепите му бяха безполезни. Всъщност те бяха изтребени в тази част на света, където моята банда върлуваше нощем. Дадох знак за спиране на миля от мястото, където по данни на моите разузнавачи тъкача бе построил своя лагер. Изминахме дълъг път за кратко време и се нуждаехме от почивка.
Нараян се настани до мен, докосна Румела си и сподели. Раздвоен съм, господарке. По-голямата част от мен наистина вярва, че богинята иска да сторя това, че то ще е най-великото, което съм правил за нея. Но... Страх ме е. От твоите уста това звучи срамно. Не съм бил толкова уплашен от първия ми път. Това не ти е обикновена жертва. Залогът е по-голям, отколкото си свикнал. Знам. И това знание събужда съмнения в моите способности, в достоинството ми. Дори в моята богиня. Явно го бе срам да призная и това. Тя е най-великият измамник, господарке. Понякога се забавлява, като заблуждава своите. И макар това да е голямо и необходимо дело, дори аз, който никога не съм бил жрец, забелязвам, че поличбите не са благоприятни. Така ли? Аз не бях забелязала никакви поличби, било то добри или лоши. Гарваните, господарке. Тази вечер те не бяха с нас. Не бях забелязала. Толкова свикнах с тях, че приемах присъствието им, независимо дали ги виждах или не. Той беше прав. Гарваните никакви ги нямаше. Това означаваше нещо, вероятно нещо важно. Не можех да си представя тяхната господарка да отпусне дори една минута, свободна от наблюдение. И отсъствието им не беше моя заслуга. Съмнявах се и че е дело на тъкача на сенки. Не бях забелязала, Нараян. Интересно. Лично за мен това е най-добрата поличба от месеци насам. Той се намръщи. Не се тревожи, приятелю. Ти си Нараян, живата легенда. Бъдещият светец. Ще се справиш чудесно. Минах от неговото наречие на нормален талиански. Кинжал, лебед. Готови ли сте? Води ни, прекрасна моя, рече лебеда. Бих те последвал навсякъде. Колкото повече се изнервяше, толкова по-безочлив ставаше. Огледах ги. Кинжала, лебеда, Рам, Нараян, двамата оръженосци. 7 души. Както лебеда бе отбелязал, задължителният брой за отряд с мисия. Пълна сбирщина. Според своите си критерии всеки от тях бе добър човек. Според аршина на другите, всички останали до един, с изключение на лебеда, бяха разбойници. Да вървим тогава. Преди да изпадна в твърде философски размисли. Нямаше нужда да го обсъждаме, бяхме го отрепетирали отдавна. Излишно дърдорене, което да предупреди тъкача на сенки. Лагерът приличаше на бордей. Крещеше за нисък боен дух. Но според тъкача тази сбирщина, моята армия, можеше да победи неговите сенчести. И те го знаеха. Чакаха ударът да се стовари. Преминахме по край многобройни постове, които седяха пред огньове и мрънкаха. Езикът им напомняше на талианския. Когато не говореха възбудено, ги разбирах. Да, бойният им дух бе твърде нисък. Обсъждаха свои познати дезертьори. Явно бяха мнозина и желанието да последват примера им изглеждаше твърде силно. Нараян беше прав, не се доверяваше на никого, за да го напъти. Той се плъзна в берлогата, в която го чакахме и с шепот, който не се чуваше по-надалеч от 3 стъпки, ми съобщи. В една барака вляво има пленници, ето там. Талианци. Няколко стотин. Замислих се, как ли бих могла да ги използвам. Тук имаше потенциал за диверсия. Но нямах нужда от нея. Разговаряли с тях? Не. Можеха да ни издадат. Да. Ще се придържаме към мисията си. Нараян тръгна напред и ни намери ново скривалище. Започнах да усещам, че тъкача на сенки е близо. Не излъчваше много енергия за сила от неговата величина. До тогава бях сигурна единствено, че той е в лагера. Там. Голямата шатра. Мисля, че да. Приближихме се. Забелязах, че тъкача на сенки не смяташе, че има нужда от охрана. Може би мислеше, че е най-добрият страж сам на себе си. А може би не искаше да има хора толкова близо до него, докато спи. Спотайвахме се сред петно от мрак на десетина стъпки от шатрата. От другата и страна гореше огън. Отвътре не идваше никаква светлина. Извадих кинжала си от ножницата. Кинжал, лебед, Рам, бъдете готови да ни прикривате, ако нещо се обърка. Подяволите! Ако нещо се объркаше, бяхме мъртви. И го знаехме. Господарке! Възрази Рам с глас, който заплашваше да стане по-силен. Трай си, Рам, и без възражения. Вече бяхме спорили за това, и той не отстъпваше. Тръгнах напред. Нараян и оръженосците му ме последваха, както и мирисът на страх. Спрях на две крачки от шатрата и разпорих платното с кинжала си. То се разцепи без шум.
Единият от оръженосците разшири процепа достатъчно, че на Райан да се промуши през него. Другият го последва. След това влязох аз и накрая, първият оръженосец. Вътре беше тъмно. С докосване на Райан ни накара да спрем. Той бе търпелив ловец. Повече, отколкото аз, ако бях на негово място, знаеше, че луната скоро щеше да изгрее и да разпръсне мрака. Докато приближавахме шатрата, сиянието и вече се забелязваше. Нараян пое напред, бавно, уверено, съвсем безшумно. Оръженосците му бяха също толкова добри. Дори и дъха им не чувах. Аз трябваше да разчитам на свръхестествените си сетива, за да не се спъна в нещо. Усещах присъствието на господаря на сенките, но не можех да установя къде точно се намира. Нараян като че знаеше на къде да върви. Отпред сигурно имаше завеси, никаква светлина от огъня навън не се процеждаше до нас. Как ми се искаше да има поне лъч светлина. И я получих, неочаквано. Достатъчно, че да разгули ужасната истина. Така че на сенки се намираше вляво от нас, седнал в поза лотос и ни наблюдаваше зад мрачна маска на звяр. Добре дошли, поздрави той. Гласът му наподобяваше съскане на змия. Беше слаб, едва се чуваше. Чаках ви. Значи сенките, в края на краищата, не се бяха подлъгали. Той се досети какво мисля. Не сенките, Доротея Сенджак. Знам какво мислиш. Скоро ще знам и всичко онова, което е в ума ти. Нагла кучко. Мислеше си, че ще ме превземеш с трима невъоръжени мъже и един меч. Нищо не казах. Нямаше какво. Нараян се размърда. Направих незабележим жест, сигнал за удушвачите. Той се вкамени. Имахме шанс, ако така че на сенки наистина вярваше, че тези мъже са невъоръжени. После заговорих. Ако си мислиш, че ме познаваш, значи изобщо не ме познаваш. Исках той да се приближи. Да застане там, където Нараян можеше да го достигне. Черна майко, майко Кина, чуй. Твоята дъщеря те зове. Помогни ми, майко моя. Той не помръдна. Удари ме с нещо невидимо, което ме отхвърли 10 стъпки назад и изтръгна стон от мен. Дисциплината, която проявяваха Нараян и оръженосците му, ме смая. Те не се втурнаха към тъкача на сенки, нито дойдоха при мен и не се отделиха от мишената си. Помръднаха малко и сега равновесието и разположението им бе по-добро. Нагласиха се почти незабележимо. Тъкача на сенки бавно се изправи, мъж, измъчван от болки, и се подпря на патерица. Да, сакат. Който няма никога да оздравее, защото единственият ми съюзник не би ми оказал помощ, за която може и да съжалява, когато реши, че вече не съм му полезен. И за това трябва да благодаря на теб. Той протегна ръка. Почти невидимо въже от индигов огън се изви от пръстите му към мен. Той дръпна. Въжето ме повлече напред. Болката бе мъчителна. Едва успях да сдържа своя вик. Той искаше да крещя. Да събуди лагера, за да покаже на своите некадърници какво е постигнал, въпреки тяхната липса на бдителност. Искаше да си играем на котка и мишка. Зад гърба му стената на шатрата се разкъса. Два кинжала разрязаха платното и вътре влетя Рам. Така че на сенки се обърна. Рам го блъсна, той се препъна и залитна към Нараян. Нараян и неговите оръженосци се движеха като нападащи мангусти. Нараян уви румела си около гърлото на тъкача на сенки толкова бързо, че очите ми настояваха, че е била магия. Оръженосците сграбчиха крайниците му, преди да изгуби сили. Пурпурното въже ме пусна и шибна един от оръженосците. Очите на мъжа се разшириха. Той потисна своя крясък и се опита да удържи хватката си, ала не успя. Тъкача на сенки изплющя с въжето към Нараян. Очите на Нараян се отцъклиха и той отпусна румела. Тъкача на сенки се обърна към другия оръженосец. Рам сграбчи изотзад сенчестия за врата и за хълбоците и го вдигна над главата си. Тъкача на сенки изплющя с въжето към него. Рам сякаш бе неспособен да чувства болка. Падна на едно коляно и прекърши тъкача на сенки върху другото. Чух как костите му изпръщяха. Земетръсен писък би огласил света, ако Нараян не беше толкова добър с румела. Той уви шията на тъкача в полет, когато Рам го метна надолу. И когато писъкът се помъчи да се изтръгне от гърлото му, то вече бе стиснато в стегната примка. И Рам, и Нараян държаха здраво сенчестия. Кинжала влезе в шатрата и нехайно заби кинжала си в сърцето на тъкача на сенки. Знам, че вие си знаете работата, но все пак да не рискуваме. Съществата като тъкача на сенки притежават невероятна жизненост. Кинжала беше прав.
дори и пронизан няколко пъти, удушен, с пречупен гръбнак, той продължаваше да се бори. Рам, Нараян и двамата оръженосци го удържаха. Намесих се и помогнах на кинжала да нанесе още няколко удара. Лебеда стоеше пред дупката в шатрата и се дивеше, толкова потресен, че не можеше да помръдне от поста си. Горкичкият лебед. Войната и насилието просто не бяха за него. Нарязахме така, че насенки на половин дузина парчета и чак тогава той спря да се съпротивлява. Застанахме около трупа. Всички бяхме оцапани с кръв. Като че никой не бе способен на нищо друго, освен да диша тежко и да се чуди дали наистина сме успели. Нараян, който рядко проявяваше чувство за хумор, наруши мълчанието. Дали сега вече съм удушвач светец, господарке? Тройно. Ти си безсмъртен. По-добре да се махаме от тук. Всеки да грабне по едно парче. Лебеда издаде сподавен въпросителен звук. Единственият начин да сме сигурни е да го изгорим и да разпръснем пепелта. Някой като дълга сянка би могъл да го съживи дори и сега. Лебеда повърна вечерята си. Но въпреки това изглеждаше засрамен, сякаш с нищо не бе допринесъл в начинанието. Аз взех главата на тъкача. Докато подминавах лебеда, му намигнах и му стиснах ръката. Това би трябвало да поразсее тревожните му мисли. Луната бе изгряла. Оставаше само един ден до пълнолунието, тя изглеждаше като оранжево чудовище току над хоризонта. Подканих с жест останалите да побързат, докато все още мракът ни прикрива. Бяхме изминали половината път до оградата, когато страшен вик разтърси нощта. Нещо прекоси с куцукане лицето на луната. Но вик разкъса мрака и той бе изпълнен със смъртна агония. Рам ме побутна. Трябва да бягаме, господарке. Да бягаме. Навсякъде край нас войниците на сенчестите се надигаха, за да видят какъв е този шум. Ви, щом влезе в градската казарма, знахаря погледна луната. Не бяха изминали и 4 часа от атаката, но вече цял Талиос знаеше, че господарите на сенките са нападнали Прабин Драх-Драх. Градът бе обединен от гнева си. Вече се бе разчуло и че освободителят е жив и се е престорил на мъртъв, за да принуди враговете им да допуснат фатална грешка. Казармата се пълнеше от мъже, желаещи да вилнеят из сенчестите земи, докато там не остане и стрък трева. Това нямаше да продължи дълго. Той не можеше да предприеме нищо с тази злева оръжена и неопитна орда. Но заради самите тях заповяда да се съберат в започнатата от господарката крепост и да се придвижат на юг в отряди от по 5000 души. По пътя можеше да се подредят. Подозираше, че повечето ще размислят още преди да стигнат Годжа. Колкото и силен да беше гневът им, те не разполагаха с достатъчно подкрепа за организиране на отмъстителна кампания. Но той знаеше, че няма да го изслушат, затова им каза онова, което те искаха да чуят, и се отдръпна. Прабин Драх-Драх го придружаваше. Принцът също беше разярен, но яростта му бе обуздана от реализъм. Знахаря предаде задълженията си на онези, които искаха той да е много велик, после откри конете, теглили колесницата. Докато ги подготвяха, той обикаляше из казармите и събираше оборудване и провизии. Никой не му задаваше въпроси. Бъдещите войници го гледаха, все едно е призрак. Извади от скривалището лък и наръч черни стрели. Ловеца на души ги бе донесла от Деджагор заедно с неговите доспехи. Това е много отдавнашен подарък. Още от времето, когато бях само един лечител. Добре ми служиха. Пазил ги за необикновени времена. Необикновените времена дойдоха. Час по-късно двамата напуснаха града. Принцът се чудеше на глас дали е направил правилния избор, като разубеди сестра си да се присъедини към знахаря. Върни се обратно, ако искаш, рече му знахаря. Нямаме време да изследваме душите си и да се двумим за своя избор. Но преди да си тръгнеш, ми кажи къде изпрати онези стрелци господарката. Кои стрелци? Онези, които избиха свещениците. Познавам я. Тя няма да ги задържи, ще ги прати някъде по-далече. Ведна бота. Да пази от брода. Тогава отиваме във ведна бота. Или поне аз, ако ти решиш да се върнеш у дома. Идвам с теб. Ви, нямаше измъкване от лагера на сенчестите. Попаднахме в капан, и аз не знаех какво да предприема. Бъди кина, рече Рам. Големият, нежен, бавен Рам, той мислеше по-бързо от мен. Беше въпрос на илюзия, мъничко по-сложна от запалването на блуждаещи огньове по бронята. Преобразяването и на двама ни отне само минута.
Междувременно сенчестите ни обкръжиха, макар и не с въодушевлението, което бихте очаквали от войници, заловили враговете си неподготвени. Вдигнах високо главата на тъкача на сенки. Разпознаха я. Използвах магия, която да накара гласа ми да се чува надалеч. Господарят на сенките е мъртъв. С вас нямам дрязги. Но може и вие да отидете при него, ако настоявате. Вдъхновение осени лебеда и той изрева. На колене, свине! На колене пред вашата господарка! Те го погледнаха, с една стъпка по-висок от най-високите сред тях, бял като сняг, с руса грива. Демон в облика на човек. Погледнаха кинжала, също тъй екзотичен. После, мен и главата на тъкача на сенки. На колене пред дъщерята на нощта. Заповяда Рам. Беше толкова близо, че го усещах как трепери. Бе оплашен до смърт. Рожбата на кина е сред вас. Молете я за милост. Лебеда сграбчи най-близкия сенчест и го принуди да падне на колене. Още не мога да го повярвам. Измамата сработи. Един по един, те коленичиха. Нараяни оръженосците му занареждаха заклинания. Избраха най-простите, повтарящи се мантри, до някъде общи за церемониите на гони и службите на Шадар. Различаваха се главно по включването на стихове като «Бъди милостива, о, кина! Благослови преданата си рожба, която те обича! Ела при мен, майко на нощта, докато кръвта е по езика ми!» «Пейте!» Изрева лебеда. «Пейте, измет такава!» Типично за лебеда, той ревеше и принуждаваше по-бавните да коленичат, а немите – да пеят. Действията му не бяха разумни. Разумните хора не използват принуда срещу враг, който ги превъзхожда числено 1:1000. Би трябвало да ни разкъсат, но тази мисъл и презум не им минаваше. Слабоумна порода сме ние, отбеляза кинжала в почуда. Но трябва да ги смайваш все повече, иначе ще започнат да мислят. Донесете ми вода. Много вода. Вдигнах високо главата на сенчестия господар и призовах за тишина. Дяволът е мъртъв. Сенчестият господар падна. Вие сте свободни. Спечелихте покровителството на богинята. Тя ви благослови, макар от поколения да сте се отвърнали от нея, дори и да сте я отричали и ругали. Но сърцата ви знаят истината и тя ви благославя. Подсилих блуждаещите огньове и се превърнах в пожар с лице. Тя ви дари свободата, но никой дар не е безплатен. Кинжала донесе мях с вода. Трябва ми и бокал, прошепнах. Скри водата, да не се вижда. Продължих да нагнетявам истерия. Оказа се не толкова трудно, колкото разумът предполагаше. Сенчестите бяха уморени, ужасени и мразяха господарите на сенките. Нараян поде ново песнопение. Кинжала ми донесе бокал от шатрата на тъкача на сенки. Подготвих го. Заклинанието беше трудно, но отново постигнах неочакван успех. Аз знаех, че водата в бокала е вода. Когато отпих, тя имаше вкус на вода. Пия кръвта на моя враг. За сенчестите тя изглеждаше като кръв, когато нараяни оръженосците му започнаха да бележат челата им с нея. Направих белезите им неизличими, щяха да носят кървавите петна до края на живота си. Примириха се дори и с това. Мнозина от тях. Други решиха да си плюят на петите и поеха към дома. След като няколко стотин души бяха белязани, наредих на офицерите от сенчестите земи да дойдат при мен. Няколко десетки се подчиниха, но повечето го бяха ударили на бяг. Тяхната класа е по-предана на господарите на сенките, отколкото редовата войска. Свободата си има цена, както всичко останало, казах аз на офицерите. Сега вие сте мои. Длъжници сте на кина. Тя изисква от вас да изпълните едно поръчение. Не попитаха какво, чудеха се дали не са сглупили, като са останали. Продължавайте обсадата на Деджагор. Но не се бийте с затворените в града войници. Вземайте ги в плен, когато се опитват да бягат, и очаквайте само онези, които се наричат Нар. Те са врагове на богинята. Те и без друго правеха точно това, доколкото разбрах. Наводнението бе съсипало остатъците от хранителни запаси в града. Дажбите, раздавани от Могаба, не се полагаха на местните жители. Върлуваха болести. Местните вече се бяха разбунтували. Могаба бе хвърлил стотици хора от стените, за да се удавят. Езерото гъмжеше от трупове. Подобни драконови мерки струваха на Могаба подкрепата на много негови войници. Те бяха започнали да дезертират. Ето откъде се вземаха пленниците в лагерния затвор. Откъм този затвор не се чуваше нищо, освен тишина. Може би пленниците не знаеха за ставащото.
или ги беше страх да привлекат внимание. Изпратих кинжала да ги пусне и да им обясни къде да намерят Коди. Ако сенчестите не ме спрат, се налагаше да приема този абсурден обряд за истински. Те дори не гъкнаха. Призори потеглиха към постовете си сред хълмовете. Нараян се присламчи до мен с най-широката си усмивка. Все още ли имате съмнения, господарке? Съмнения? В какво? В кина. Имаме ли благоволението й, или не? Имаме нечие благоволение. Ще приема, че е на кина. Не съм виждала толкова невероятно нещо, откакто съпругът ми. Нямаше да повярвам, ако не бях тук. Те са живели цяло поколение под управлението на сенчестите господари. Никога не им е било позволено да вършат нещо, освен онова, което им наредят. Наказанията за неподчинение са били страшни. До някъде бе заради това. Както и заради волята да се съпротивляват на потисничеството. А може би и кина имаше нещо общо. Нямах намерение да гледам зъбите на харизания кон. Повечето от пленниците си бяха отишли. Бях задържала двама, за да ги разпитам. Сега ще се срещна с Синтху и Мърган, казах на Нараян. Те дойдоха. Синтху си оставаше Синтху, плещест, безстрастен и немного словен. Той ми разказа какво е видял. Съобщи ми, че там имаме приятели. Ще ли да останат, готови да служат на своята богиня? Каза ми, че Могабаби упорити възнамерявал да се държат до последния човек и не го било грижа, че в Деджагор върлуват болести и глад. Могаба иска да бъде вписан в аналите, обясни Мърган. Същият е като знахаря в онези времена, когато отрядът е страдал най-тежко. Мърган бе на около 30 години. Напомняше ми на Гарвана. Беше висок, жилав и постоянно тъжен. Той беше знаменосецът на отряда и се учеше от знахаря за летописец. При нормални обстоятелства след 20 години по пътя можеше да стане капитан. Защо дезертира? Не му подобаваше, въпреки мнението на неговия командир. Не съм дезертирал. Едноокия и Гоблин ме изпратиха да ви намеря. Мислеха, че ще мога да се промъкна, ала грешаха. Не ми помогнаха достатъчно. Едноокия и Гоблин бяха средна ръка магиосници, стари като греха, и непрекъснато се дърляха помежду си. Заедно с Мърган те бяха остатъците от черния отряд, дошъл от север, последните, избрали знахаря за капитан, които ме бяха направили негов лейтенант. Разговаряхме. Той ми съобщи, че мъжете, които бяхме набрали във войската, поела на юг, недолюбват Могаба. Той се опитва да превърне отряда в кръстоносци. Не го вижда като воинско братство на отхвърлените. Иска да бъде група религиозни войни. Синтху се намеси. Те се кланят на богинята, господарке. Те мислят. Но техните ереси са гнусни. По-лоши от липсата на вяра. Какво намекваше той? От продължителния разговор така и не ми стана ясно. Никой безбожник не можеше да проумее онези мънички разлики в доктрината, които предоставят на истинските вярващи оправдание, за да извършват зверства. Достатъчно трудно е да приемеш факта, че те наистина вярват в онези глупости, които налагат вероизповеданията им. Винаги се чудя дали не ме разиграват с сериозни лица. Тези двамата ми казаха много неща, които трябваше да осмисля. Опитах се. Но вече бе сутрин. Дали съм спала или не, време беше да повърна. И повърнах. Ликс, призрачните вестоносци на дълга сянка го предупредиха за завръщането на оплаквача далеч преди самият той да се появи, затова господарят на сенките отиде да го причака там, където той щеше да кацне. И зачака. Чака ли чака? И все повече се тревожеше, дали малкият парцал не го бе предал в последния момент. Не, казаха сенките. Не. Той идва. Идва. Бавеше се. Гърчеше се в смъртна агония. Никога не бе изпитвал такава болка, никога не бе страдал толкова дълго. Болката замъгляваше разума му. Само огромната дарба крепеше остатъците от него. Знаеше само, че трябва да продължи, че ако се поддаде на болката, ще падне от небето и животът му ще свърши сред пустинята. Пищя, докато не пресипна, докато вече не можеше да издаде звук. А отровата продължаваше да пъпли из старата му плът, да го разяжда жив, да усилва все повече болката. Бе загубен. Никой не можеше да го спаси освен онзи, който искаше да го унищожи. Сияйните кули с кристални върхове на наблюдателницата се издигнаха над хоризонта. Оплаквача бе само на няколко левги от тук, казаха сенките, и почти не са му останали сили да продължава. Бил хванал жената, но инак бил сам.
започваше да добива смисъл. Но оплаквача му се бе наложило да се бори. Сенджак се бе оказала по-силна от очакването. Нека оплаквача я докара тук. Само да успее. След като получеше жената, оплаквача вече му беше непотребен. Нейните знания щяха да са достатъчни. После дойдоха сентинелите отдалеч и му донесоха новина, която го накара да заругае още преди да я изслушал до край. Така че на Сенки, убит. Погубен от поклонниците на онази луда богиня, за която говореше Сенджак. Нямаха ли край лошите новини? Не трябваше ли две хубави неща да се случат последователно? Трябва ли триумфът винаги да предшества беда? Стормгард бе загубен. Сгънтаната кача се бе изпарила като руса. Половината въоръжени сили на Сенчестата империя бяха изчезнали преди залез слънце. Жалките останки от черния отряд щяха да излязат от града, а лудият, който ги предвождаше, да продължи безумната си мисия. Но Сенджак бе негова. Разполагаше с жива библиотека за всяка сила и всяко зло, хрумвало някога на човешкия ум. След като веднъж отвореше това ковчеже, нищо на света не можеше да му се опре. Щеше да е много по-могъщ, отколкото тя е била някога, равен на нейния съпруг в неговия зенит. В главата имаше заключени неща, които тя никога нямаше да използва. Дори и когато бе най-твърда, дълбоко в нея оставаше някаква мекота. Той не беше мек. Не би изхвърлил полезно сечиво. Щеше да управлява. Пред неговата империя, тази на властелина и наследницата й, империята на господарката, щяха да изглеждат джуджета. Светът щеше да е негов. Никой на света не би излязъл насреща му. Сега, когато оплаквача бе осъкатен и с смъртна присъда, никой не му се равняваше по могъщество. Един случайен гарван изпърха покрай него, държеше се като нормален гарван, но неговият полет предизвика порой мръсни думи от устата на Сенчестия. Беше забравил, макар и само за миг. Имаше една, която му бе равна. И тя вилнееше някъде там. Килимът на оплаквача се заспуска надолу, предшестван от клокочещата му агония. Когато се снижи на десетина стъпки от земята, рухна. Дълга сянка отново изруга. Още едно счупено сечиво. Жената, в несвяст, се изтърколи от него. Лежеше неподвижно и хъркаше. Оплаквача също се изтърколи, после продължи да мърда. Тялото му се гърчеше конвулсивно. Между немощните му викове от него се изтръгваше хленчене. Студени тръпки преминаха по гръбнака на дълга сянка. Сенджак не би могла да стори това. Отровна магия с огромна мощ разяждаше дребния магиосник, толкова могъща, че по никакъв начин не би могъл да я победи сам. Нещо ужасно вилнееше на свобода из света. Той коленичи и отпусна длани върху оплаквача, потискайки презрението си. Проникна вътре и затърси отровата и болката. Тя отихна малко. Напрегна се. Тя стихна още малко. Покоят даде на оплаквача сили да се присъедини към борбата. Заедно се сражаваха с болката, докато тя отихна достатъчно, че магиосникът да възвърне разсъдъка си. Дребосъкът прошепна. Копието. Копието е от тях. Не го усетих. Нейният телохранител ме прониза два пъти. Дълга сянка бе толкова стъписан, че дори не изруга. Копието не бе изгубено и се намираше в ръцете на врага. Наясно ли са какво притежават? Изхриптя той. Преди не знаеха. С изключение на лудия капитан в Стормгард. Ако научеха истината. Не знам, изцвърча оплаквача и отново се разтрепера. Не ме оставяй да умра. Копието? Отнеми им едно оръжие и веднага намират друго. Съдбата е непостоянна кучка. Няма да те оставя да умреш, рече дълга сянка. До този миг имаше намерение да го остави. Но копието бе от тях. Щяха да са му нужни всички средства, които успееше да намери. Той изкрещя на прислугата. Внесете го вътре. Побързайте. Не я хвърлете в централната килия. Вкарайте там и Сенки. Изруга отново. Нямаше да мине дълго време, и той щеше да отвори този извор на познание. Щеше да води дълга битка за спасяването на оплаквача. Отровата, която го разяждаше, си оставаше най-силната в този свят, защото не произхождаше от него, ако легендите бяха верни. Той погледна на юг, към равнината от блестящ камък, която сияеше в утринните лъчи. Някой ден. В древни времена копието бе дошло от тук. То бе играчка в сравнение с нещата, които все още я обитаваха, готови да последват оногова, който би имал волята да завладее тази земя. Някой ден. Елекс, отделих 6 дни за организирането на моята церемония в Деджагор.
По-малко от 6000 души бяха останали от трите велики армии, събрани от тъкача на сенки. Половината от тях по различни причини бяха негодни. Разположих ги по край бреговете на езерото, а собствените си войници – зад тях. После изпратих Мърган обратно в града. Не искаше да ходи там. Не го обвинявах. Могаба можеше да го убие. Но все някой трябваше да отиде при оцелелите и да им съобщи, че могат да излязат, на всички, освен на верните на Могаба. Моите собствени войници не разбираха. Не им обясних. Нямаше нужда да знаят. Трябваше да изпълняват заповеди. В нощта след като Мърган потегли, няколко десетки италиански войници дезертираха от града. Сведенията, които донесоха, не бяха радостни. Болестите върлуваха още по-силно. Могаба бе убил още стотици местни жители и десетина души от собствените си войски. Само Нар не недоволстваха. Могаба разбра, че Мърган се е върнал, подозираше, че сме се срещнали и сега го издирваше. Бе имал яростен сблъсък с магиосниците на отряда заради знаменосеца. Назряваше метеж, освен ако дезертьорството не погълнеше тази енергия. Такова нещо би се случило за първи път, никъде в аналите нямаше запис за метеж. Нараян се изнервяше все повече с всеки изминал час от тревоги за забавянето на неговия празник и се страхуваше, че ще се опитам да се отклоня. Непрекъснато го уверявах. Има достатъчно време. Разполагаме с коне. Ще тръгнем веднага, щом уредим нещата тук. Освен това исках да добия някаква представа какво става южно от нас. Бях изпратила конница да провери какво е въздействието на новината за съдбата на тъкача. Но все още не бях получила почти никакви сведения. Нощта преди тримата с Нараян и Рам да потеглим на север, 600 души напуснаха Могаба и излязоха с салове от Деджагор. Наредих да ги посрещнат като герои с обещания за важни постове в новите войски. Главата на тъкача на сенки, с изваден и унищожен мозък, ги поздрави на входа на моя лагер. Тя щеше да е нашият тотем за идните дни, вместо липсващото знаме на отряда. 600 за една нощ. Могаба щеше да побеснее. Верните му хора щяха да попречат това да се повтори. Събрах моите капитани. Кинжал, имам работа на север. Нараян и Рам ще дойдат с мен. Надявах се преди да замина да науча повече за юга, но трябва да се задоволим с полученото. Съмнявам се, че дълга сянка ще предприеме нещо скоро. Стягайте се и дръжте патрула на штрек. Няма да ме има само две седмици. Три, ако посетя Италиос, за да известя за успеха ни. Сега, след като към нас се присъединиха истински ветерани, можеш да реорганизираш войската. И се замисли дали да не приемем и жители на сенчестите земи, ако се интересуват от постъпване в нашата армия. Могат да са ни от полза. Кинжал кимна. Дори и сега той не си хабеше думите. Лебеда ме погледна с някакъв съкровен купнеж. Намигнах му, намеквах, че и на него ще му дойде времето. Не зная защо. Нямах причини да го поощрявам. Нищо против да остане привързан към радишата. Може би ме привличаше. По свой начин той беше най-добрият от всички тук. Но не исках отново да попадам в този капан. Сърцето е заложник, казва старата поговорка. По-добре да не се предавам. След като потеглихме, Нараян се поразведри. Никак не бях въодушевена, но неговото братство ми беше нужно. Имах планове за тях. Така че на сенки можеше и да е мъртъв, но борбата едва започваше. Предстоеше ни да излезем на среща на дълга сянка и оплаквача, и всички армии, които биха могли да свикат. И дори и да ги побеждавахме при всеки сблъсък на бойното поле, оставаше крепостта на дълга сянка край капана за сенки. Според мълвата наблюдателницата бе по-непристъпна и от моята кула в Чарис всеки ден ставаше все по-непревземаема. Не очаквах тази битка с нетърпение. Въпреки досегашния ми късмет, Талиос не бе готов за такава борба. Най-близките ми цели бяха постигнати. Талиос не бе заплашен от непосредствена опасност. Имах база. Бях неоспорим командир и надали свещениците или Могаба щяха да ми създават повече неприятности. Ако действах внимателно, бих могла да превърна удушвачите в придатък на своята воля, в невидима ръка, способна да сипе смърт навсякъде, където някой ме предизвика. Бъдещето ми изглеждаше розово. Най-голямата потенциална заплаха бе магиосникът Пушека. С него можех да се справя. Розово. Определено розово. Ако не бяха сънищата и гаденето, и двете се влошаваха. И любимата ми сестра. Воля, господарке. Волята ще възтържествува.
Съпругът ми често го повтаряше, уверен, че не може да се устои на волята му. Бе убеден в това чак до мига, в който го убих. Окси, знахаря влезе, яздейки, в гарнизонния лагер на две дна бота, малък брод на голямата река, използван предимно от местните и отворен само за няколко месеца в годината. Слезе от коня и подаде юздите на зяпналия от почуда войник, разпознал прабин Драх-Драх. Принцът имаше нужда от помощ, за да слезе от коня. Ездата за него бе същинският. Но знахаря не прояви никаква милост, но и за него пътуването не бе по-приятно. Наистина ли с това си изкарвате прехраната? Изстена принцът. Чувството му за хумор бе оцеляло. Знахаря изсумтя. Понякога не бива да си губиш времето. Но не е така непрекъснато. Предпочитам да съм фермер. Поразходете се, изтръпването ще ви мине. Но охлузванията ще се раздразнят. След като поговорим с началника, ще ги намажа с мехлем. Войникът държеше и двете юзди и се блещеше. И другите вече ги бяха разпознали. Мълвата полетя като ято стрелкащи се лястовици. Един офицер се измъкна от единствената трайна постройка в лагера, като пътьом се увиваше в дрехите си. Очите му бяха подпухнали. Той падна ничком пред принца. Стани! Кресна прабин Драх-Драх. Нямам настроение за подобни неща. Офицерът се изправи, мърморейки почтителни слова. Зарежи ме, сряза го принцът. Аз само го придружавам. Говори с него. Офицерът се обърна към знахаря. За мен е чест, освободителю. Мислехме ви за мъртъв. И аз така смятах известно време. И имам нужда отново да се престоря на мъртъв. Двамата с принца се присъединяваме към вашия отряд. В момента не ни следят, но скоро едно далечно, зло око ще започне да ни издирва. Беше убеден, че издирването още не е започнало, защото по време на ездата им не ги преследваха никакви гарвани. И когато започне да ни дири тук, искаме да не се отличаваме от вашите войници. Укривате ли се? До някъде. Знахаря даде някои обяснения. Поразтегли истината, поискривия, изясни, че могъщи врагове искат да го издират и че съдбата на Талиос може би зависи от това да не бъдат разкрити, докато не се присъединят към господарката в Деджагор. Първото, което ще направиш, нареди той на офицера, е да се погрижиш никой от твоите войници да не говори с никого извън лагера. Нашето присъствие изобщо не бива да бъде обсъждано. Враговете ни навсякъде имат шпиони. Повечето от тях не са хора. Скитащо куче, птица, сянка, всичките са потенциални доносници. И всеки трябва да го разбере. Не бива да се говори за нас. Ще приемем други имена и ще станем обикновени войници. Не разбирам, господине. Не мога да го обясня по-ясно. Приемете нашето присъствие тук за доказателство. Аз се върнах, избягах от плен и трябва да се свържа с главната армия. Не мога сам, дори и предрешен. Разполагате ли с мъже, способни да яздят? Може би неколцина. Беше озадачен. Тези коне трябва да бъдат върнати в новата крепост, надяваме се, преди да е започнало преследването. Те биха ни издали на мига. Ездачите им не бива да спират и трябва да се предрешат. Не искаме да ги свързват с този отряд. Знахаря не бе обсъждал плановете по време на пътуването, защото някой можеше да подслушва. Но принцът бързо разбра на къде би е той. Ще поведете този отряд надолу към Деджагор. Да, ние с вас ще бъдем стрелци в строя. Принцът изстена. С ходенето опитът ми е по-малък, отколкото с ездата. Аз имам навех надглезен. Няма да бързаме. Докато знахаря говореше, погледът му се стрелкаше насам натам и търсеше потенциалния подслушван. Продължи да разговаря с офицера. Отново и отново се опитваше да му втълпи нуждата стрелците да запазят в тайна тяхната мисия, докато не намерят армията на господарката. Една грешка можеше да ги убие всичките. Представи нещата така, сякаш сенчестите господари са насъскали по него всичките си хора и демони и те се опитват да унищожат него, принца и всеки го покрай тях. Това все пак в общи линии беше вярно. Офицерът намери доброволци, които да върнат конете и подчерта пред тях нуждата това да стане бързо и без да казват на никого къде се намират знахаря и принцът. После ги изпрати. Знахаря въздъхна. Вече се чувствам в по-голяма безопасност. Дайте ми тюрбан, шадарски дрехи и боя, с която да потъмни ръцете и лицето си. Принце, вие повече приличате на гони. Половин час по-късно те бяха най-обикновени стрелци, с изключение на акцента.
Знахарят стана Нараян Синг. Половината живи шадари се казваха Нараян Синг. Принцът прие името Абулал Кадрескрах. Според него то щеше да го защити от внимателен оглед, защото предполагаше смесен происход между гони и ведна, а това би могло да означава единствено, че майка му е била проститутка от култа на гони. Никой, който е с всичкия си, не би допуснал, че Прабиндрах Драх би се унижил до толкова. Знахаря се изкиска. Може би. Починете си. Намъжете се с онзи конски мехлем. Тръгваме веднага, щом осигурим припаси и превоз. Един ден и половина по-късно, потънали в мрачно мълчание и готови за всичко, стрелците прекосиха реката. С всеки изминал час знахаря все повече се страхуваше и вълнуваше. Как щеше да реагира господарката, когато той се появеше пред нея жив? Отговорът го плашеше. Окси, дълга сянка не спа цели 6 дни, докато се бореше с магията, разяждаща плътта и душата на оплаквача. Едва успя да надделее. И рухна. Капанът за сенки беше стар престър град. Вечно в надвисналата сянка на блестящия камък, той бе съкровищница, стаила много древни знания, голяма част от които непознати другаде, известни единствено на дълга сянка, той бе оплячкосал библиотеките и изтребил всички, притежаващи жадуваните от него познания. Сред легендите на равнината, която бе древна и при основаването на града, имаше една за копията на страстта. Според нея остриетата им бяха изковани от метал, взет от меча на крал Демон, погълнат от кина по време на великата битка между светлината и сянката. Душата на този крал Демон бе пленена в стоманата и разделена в 8 остриета на копия. Докато кина спеше, той не можеше да бъде съживен. За дръжките на копията също имаше легенда. За две се твърдеше, че били издялани от бедрените кости на самата кина, извадени, след като чрез измама била приспана в безконечен сън. За трета, че е пенисът на регента на сянката, който кина отсякла по време на великата битка. За останалите, че са издялани от дървесината на дърво, в което богинята на братската обич, Равилемна, скрила душата си малко преди вълците на сенките да я настигнат и погълнат, скоро след сътворението на човека. Кина видяла укриването, изтръгнала дървото и издялала от него стрели и дръжки на копия. Дори и някога господарите на светлината да успееха да съживят Равилемна, тя нямаше да има душа. И докато кина спеше, те не можеха да я върнат. Всеки от разпръсналите се свободни отряди на Катовар последвал едно от копията, когато поели по света, за да доведат годината на черепите. Но кой ги бе изпратил? Дълга сянка не знаеше със сигурност. Призрачният дух на спящата кина, господарите на светлината, които щяха да съживят Равилемна, децата на краля Демон, които оставаха пленени в остриетата на копията, докато тя спи, регентът на сянката, на когото бе дотегнало да е лишен от любовните желания. Древните библиотекари бяха описали завръщането на всички отряди без един. Черният отряд, загубил своето минало и прекарал векове наред в безцелни скитания, докато избере капитан, желаещ да издири корените му. Дълга сянка знаеше много малко за копията, ала знаеше повече от всеки жив човек. Оплаквача и ловеца имаха известни подозрения, но друг нямаше и най-бегла представа, че знамето не е само стара реликва, оцеляла векове наред и изчезнала в битката при Деджагор. Само за да се появи отново в Талиос в ръцете на един телохранител. Придобиването му бе сред най-големите приоритети на дълга сянка. Щеше да прати да го донесат веднага, щом оплаквача оздравее. А собственото си време щеше да посвети на събиране на знания за пленника. Но първо, да се наспи, след като победи раните на оплаквача. Окси, 5 дни им пъджабешко лице издирва своята господарка. После изчака след обеда, когато господарят на наблюдателницата заспа, и чак тогава влезе. Пристъпи вътре, изпълнен с оплаха. Дълга сянка бе могъщ магиосник, от когото в световете на демоните се бояха. Влизането му не разтревожи никого. Защитите на наблюдателницата бяха предназначени да спират сенките от юга. Откри господарката си в тъмна килия под основите на крепостта, упоеното и съзнание бе затворено в своя собствена тъмница дълбоко в мозъка й. Двумеше се. Можеше да я забрави. Можеше да й помогне, и може би да спечели свободата си. Освобождението й не беше сред конкретните заповеди, които му беше дала. Той се излегна до нея, проби дупчица в нейното гърло и смука кръвта й. Прочисти я и я върна в тялото. Тя се свестяваше бавно, усети какво прави той и го остави да довърши. Той затвори раната.
Тя се надигна в мрака. Оплаквача. Къде съм? В наблюдателницата. Защо? Объркаха ви с сестра ви. Тя се засмя тъжно. Твърде добре играех ролята. Да. Къде е тя? За последно са я видели край Деджагор. Търсих ви една седмица. И не са я видели. Тя става все по-силна. А знахаря? Издирвах вас. Намери го. Искам го обратно. Не мога да позволя той да се свърже с сестра ми. Направи всичко, за да го възпреш. Забранено ми е да отнемам живот. Тогава всичко освен това, но ги дръж разделени. Тук нямате ли нужда от помощ? Ще се справя. Ти свободно ли бродиш тук? Доста свободно. Някои части са запечатани с магия, отвъд която може да проникне само дълга сянка. Претърси мястото и ми съобщи с какво се занимава всеки. После издири знахаря и сестра ми. Им подвъздъхна. Това е то благодарността. Тя чува въздишката му. Направи го, както трябва, и си свободен. Завинаги. Готово. Тръгвам. Тя зачака похитителите и да дойдат, за да получат своята изненада. Докато кротуваше, тя чуваше шепота на мрака, който се носеше от близката равнина. Разбираше известна част от казаното и започна да усеща вкуса на страха, измъчващ дълга сянка. Не можеше да стои тук като паяк вълк и да причаква. Дълга сянка и оплаквача спяха. Трябваше да излезе. Камъните, които изграждаха наблюдателницата, бяха калени срещу магия. За да си пробие път, тя ги стопи, топяха се, преди да поддадат. Долните етажи тънеха в мрак. Дълга сянка се боеше от мрака. Тя се изкачваше бавно, на штрек за засади, но не се натъкна на нито една. С приближаване на светлината ставаше все по-нервна. И там не я причакваше нищо. Очевидно. Да не би крепостта да бе изоставена? Нещо не беше наред. Тя разшири обхвата на сетивата си, ала пак не долови нищо. Напред и нагоре. Пак нищо. Къде бяха войниците? Трябваше да са хиляди и да обикалят непрекъснато, като кръвта в жилите. Забеляза изход. За да стигне до него, трябваше да слезе по едно стълбище. Беше го преполовила, когато атаката връхлетя, вълна от дребни кафяви човечета с остри алебарди, дървени брони и странни, причудливи шлемове, изобразяващи животни. Беше си подготвила магия, истинско изпитание за силите й. За ефектна стойка я изпрати срещу тях. Магията проби отвор в тъканта на света. Разхвърчаха се искри в 10 000 цвята. Нещо огромно, грозно и гладно гледаше през отвора и го разкъсваше. Стоманата не бе способна дори удряска муцуната му. Ръмженето му караше кръвта да замръзва в жилите. То се изтръгна от утробата на другия свят и полетя след войниците. Те се разкрещяха. То тичаше по-бързо от тях. Ловеца на души пое в нощния мрак, който обгръщаше наблюдателницата. Това ще им създава работа. После погледна сърдито на север. Предстоеше и дълго ходене пеша. Оксив, мостът, който исках да построят, бе недовършен, но прекосихме пеша, а войниците преведоха конете ни през брода. Ходът ми бе символичен, за да вдъхнем кураж на строителите. Нараян остана впечатлен, Рам се отнесе съвсем безразлично, каза само, че било хубаво да прекосиш реката, без да си намокриш краката. Не проумяваше за какво е нужен мост. Заради болестта ми пътят до Годжа се проточи повече, отколкото очаквах. Нямахме време. Нараян бе на ръба на паниката, но успяхме да пристигнем в свещената гора късно вечерта, преди да са започнали церемониите. Бях изтощена. Казах му. Ти се погрижи за подготовката. Нямам никакви сили. Той ме погледна огрижено. Трябва да отидете при лечител, господарке, и то скоро, рече Рам. Решила съм го. Щом приключим тук, се отправяме на север. Не мога да издържа дълго така. Дъждовете. Дъждовният сезон скоро щеше да започне. Ако протакаме в Талиос, ще се върнем при голямата река, след като е заваляло. Вече всеки ден прикапваше. Има мост. Може да се наложи да оставим конете, но ще успеем да прекосим. Нараян кимна отсечено. Ще поговоря с жреците. Рам, погрижи се тя да си почине. Посвещението е тежко. Тогава за пръв път чух намек, че и от мен, както от всеки друг, се очаква да премина през обред на посвещение. Това ме подразни, но бях твърде уморена, за да възразя. Полегнах, Рам помоли да ни дадат дърва и ориз изготви. Неколци на джамадари приближиха да ми поднесат своята почит. Рам ги отпъди.
Жреци не дойдоха. Толкова бях отпаднала, че дори не попита храм дали това има значение. Долових някакво движение с ъгълчето на окото си, наблюдател там, където не биваше да го има. Обърнах се и мярнах едно лице. Не беше от измамниците. Не бях виждала това лице от преди битката, която ми струва знахара. Жабешко лице, така го наричаха. Имп. Какво ли правеше тук? Не можех да го заловя, бях твърде изнорена. Нищо не можех да направя, освен да не забравям за него. Щом се нахраних, заспах. Събудиха ме тимпани, тимпани с плътни гласове, както когато ги удрят сюмруци или длани. Бум, бум, бум. Нямаше мира от тях. Рам ми каза, че няма да млъкнат до зори. И други тимпани, с още по-плътен звук, се присъединиха към тях. Надникнах изпод грубия навес, който Рам бе построил за мен. Единият барабан не бе далеч. Мъжът, който го биеше, използваше палки, дълги четири стъпки. Такива барабани имаше във всяка от четирите посоки на вятъра. Вътре в храма думкаха още барабани. Рам ме увери, че храмът е пречистен и осветен. Не че ме интересуваше. Беше ми все така зле. През нощта ми се присъниха най-зловещите сънища досега, в които целият свят страдаше от напреднала проказа. Вонята продължаваше да витае в ноздрите ми и от това още повече ми се гадеше. Рам бе предвидил състоянието ми. Може би ме беше наблюдавал, докато спя, предусещайки, че ще се почувствам зле. Но ме бе закрил с груб импровизиран параван, за да не представлявам зрелище за тълпите. Когато Нараян дойде, най-лошото бе отминало. Ако не отидете при лечител след церемонията, в Талиос аз лично ще ви завлека, господарке. Няма причини да отлагаме. Ще отида, бъди сигурен. Добре. Вие сте много важна за мен. Вие сте нашето бъдеще. В храма започнаха да нареждат заклинания. Защо този път е по-различно? Твърде много неща трябва да свършим. Обредни задължения и посвещения. Вие сте свободна до вечерта. Отдъхнете си. Утре също ще си починете, ако церемонията ви изтощи. Да се излежавам, да нямам какво да върша, това също ме напрягаше. Не помня кога за последен път нямах никаква друга работа, освен да се излежавам. Щом успях да овладея гаденето, се опитах да разширя и укрепя дарбата си. Тя се връщаше, почти без мое участие. Бях способна на повече, отколкото очаквах. Вече можех да се равнявам по способности на пушека. Но заедно с добрите новини май трябва да вървят и лошите. Въодушевлението ми секна, щом вдигнах поглед от шепите си и открих, че съм попаднала сред сън, посред бял ден. Виждах едновременно ужаса от най-лошия сън и гората около мен. Нито едно от двете сякаш не беше напълно реално. Никое от двете не бе по-материално от другото. Тръгнах от пещерите на смъртта към равнината на смъртта. Рядко бях ходила там. Свързвах тази земя с битката, по време на която Кина бе погълнала орди от демони. Огромна черна фигура крачеше през равнината, движенията й бяха стилизирани като танците на гуни. Всяка нейна крачка разтърсваше земята. Усещах трусовете. Бяха като съвсем истински земетръс. Тя не носеше одежди. Тялото й не бе съвсем човешко. Имаше 4 ръце и 8 гърди. Всяка ръка стискаше нещо, напомнящо за смърт или война. На врата си носеше огърлица от детски черепи. От колана й, като чепки с ухрени банани, висяха нанизи. Отначало ми се стори, че са от отсечени пръсти, но щом тя се приближи, се оказаха по-индивидуални и по-мощни мъжки органи. Гладкият и череп напомняше повече на яйце, отколкото на човешка глава. Отначало ми заприлича на насекомо, но устата й бе като на хищник. От брадичката й капеше кръв. Очите й бяха огромни и плъмтяха. Вонята на стара смърт я предшестваше. Това неочаквано привидение ме разтърси из основи. А от някакво кътче на паметта ми се показа знахаря с неговия непочтителен и жлъчен поглед. Старата натрапница вони така, че кома е готова за 100-годишната си баня. Може би дори е време да си измие зъбите. Мисълта беше толкова стряскаща, че се огледах. Дали някой каза нещо? Бях сама. Просто мисъл в неговия дух, породена от напрежението. Щом погледнах отново напред, привидението се бе разсеяло. Потръпнах. Вонята продължаваше да се усеща. Тя не бе въображаема. Един минувач се сепна и спря. Подуши във въздуха, погледна странно и забързано се отдалечи. Пак потръпнах. Така ли щеше да бъде? Сънище и на сън, и наяве. Потръпнах отново, уплашена.
волята ми не бе достатъчно силна, че да устои на това. На няколко пъти през деня вонята лъхваше отново. Привидението милостиво не я придружаваше. Повече не рискувах да бъда уязвима, като отворя проходите на силата. Когато настана време, Нараян дойде. Не го бях виждала от сутринта. Както и той мен. Погледна ме странно. Какво се е случило? Има нещо. Аура? Да. Чувстваш се така, както би трябвало да се чувства дъщерята на нощта. Той се смути. Посвещенията започват след час. Разговарях с жреците. До сега нито една жена не се е присъединявала към нас. Няма друг такъв случай. Решиха, че и вие трябва да минете през обряда като всички. Доколкото разбирам, това не е. Кандидатите застават голи пред кина, докато тя преценява достоинствата им. Разбирам. Да кажа, че не бях очарована, би било твърде меко, макар че възраженията ми се дължаха най-вече на суета. Изглеждах като плашило. Като жертва на глада, с измършавели крайници и подут корем. Откакто избягахме от Деджагор, не бяхме яли често. Обмислих го. Всъщност нямах кой знае какъв избор. Ако откажех да сваля одеждите си, подозирах, че нямаше да изляза жива от гората. А удушвачите ми бяха потребни. Имах планове за тях. Ще направя нужното. Нараян си отдъхна. Няма да се наложи да се излагате пред погледите на всички. Така ли? Само пред жреците, джамадарите, останалите кандидати и който още помага за представлението? Всичко е уредено. Кандидатите ще са шестима, най-малкият позволен брой. Ще има един виз жрец, неговият помощник и един джамадар като главен удушвач, с заповед да порази всеки от участниците в обреда, посмял да вдигне очи от пода. Ако желаете, сама можете да изберете тези трима мъже. Странно. Защо сте така загрижени? Нараян зашепна. Не бива да ви казвам. Мненията по повод това дали вие сте истинската дъщеря на нощта са разделени. Тези, които вярват, очакват вие да пратите на смърт жреца, помощника му и главния удушвач, след като кина ви дари благоволението си. Те искат да рискуват с минимален брой хора. А другите кандидати? Те няма да помнят. Разбирам. Аз ще съм сред участниците като ваш поръчител. Разбирам. Зачудих се какво ли ще се случи с него, ако се проваля. Все ми е едно кои ще са жреците и удушвачът. Той се ухили. Отлично, господарке. Трябва да се приготвите. Рам, помогни ми да сложим отново паравана. Господарке, това е одеждата, която ще носите, докато застанете пред богинята. Той ми подаде бял вързоп. Дрехата изглеждаше така, сякаш я бяха носили поколения наред, без да е прана или кърпена. Приготвих се. LXV, обстановката вътре в храма бе променена. По край стените му тлееха червени огньове. Светлината им хвърляше сенки, които се спотайваха зад грозните дърворезби. Появил се бе огромен идол, близко подобие на чудовището от виденията ми, макар да носеше пищно украшение за глава, цялото в злато, сребро и скъпоценни камъни. Очите на идола представляваха рубини, всеки от които струваше колкото дохода на държавата. Острите му зъби бяха от кристал. Три глави лежаха под издигнатото му във въздуха ляво стъпало. Когато влезе моята група кандидати, жреците тъкмо извлачваха един труп. Мъртвецът бе подлаган на мъчения, преди да бъде обезглавен. Десетима мъже лежаха по очи от дясно и още десетима, отляво. Между групите минаваше пътека, широка 4 стъпки. Разпознах гърба на Нараян. Двайсетимата нареждаха без спир. Ела, о, кина, в света, и възсъздай своите рожби, молим те, велика майко. Лееха се думите от устата им. Бях последна в редицата. Главният удушвач пристъпи на пътеката зад мен с черена румел в ръка. Подозирам, че основната му задача бе да спира кандидатите, които ги хващаше шубето, а не да ликвидира надничащите нахалници. 20 стъпки празно пространство отделяха певците от постамента на богинята. Трите глави бяха на нивото на очите. Две явно наблюдаваха приближаването ни. Третата се взираше изпод крака на кина, чието пръсти с хищни остри ногти бяха на педя от носа й. Два мъжреци стояха от дясната ми страна до висока поставка, на която бяха наредени няколко златни съда. Обредът започна просто. Всеки кандидат стигаше до отбелязаното място и сваляше одеждата си, придвижваше се до друго отбелязано място, коленичеше и измърморваше ритуална молитва.
Тя само умоляваше Кина да приеме молителя, в последния случай, мен като своя дъщеря. Но когато започнах да изговарям думите, дух на вятър. Едно ново присъствие изпълни пространството, студено, гладно и лъхащо на леж. Помощникът на жреца скочи. Това не бе обичайно. Ние, кандидатите, се изправихме и коленичихме с длани върху бедрата. Главният жрец подхвана някакви протяжни братвежи на език, който не бе нито талиански, нито наречието на измамниците. Представи ни на идола, сякаш той бе самата Кина. Докато дърдореше, неговият помощник преливаше тъмна течност от един висок преливащ съд в друг, подобен на кана. Щом спря да бърбори, главният жрец направи няколко обредни жеста над по-малкия съд, вдигна го и го поднесе на богинята, сетне отиде на другия край на редицата, докосна с чучура на каната устните на кандидата и напълни устата му. Мъжът затвори очи и преглътна. Следващият поетечността с отворени очи и се задави. Жрецът остана невъзмутим, както и когато с следващите двама се случи същото. Беше мой ред. Нараян се оказа лъжец. Беше ме подготвил, но ми каза, че всичко е илюзия. Не беше. Течността представляваше кръв, примесена с някаква отвара, която и придаваше горчив привкус на билки. Човешка кръв. Не зная. Това, че забелязахме как издърпват онова тяло, не беше случайно. Очакваха от нас да се замислим над видяното. Преодолях изпитанието. Никога не бях издържала нищо подобно, но и преди бях преживявала ужаси. Не се поколебах и не трепнах. Казах си, че ми остават само минути до овладяването на най-ужасната сила по тези краища на света. Онова присъствие отново се развълнува. То можеше да ме овладее. Главният жрец подаде съда на помощника си, той го отнесе обратно на поставката и занарежда заклинание. Светлините угаснаха. Пълен мрак обгърна храма. Стреснах се, мислех, че се е случило нещо необичайно. Но никой освен мен не се обезпокои и размислих. Сигурно и това влизаше в посвещаването. Мракът продължи половин минута. Посредата писък, изпълнен с отчаяние и гняв, разцепи въздуха. Светлината грейна също тъй внезапно, както бе помръкнала. Стъписах се. Трудно беше да приема всичко това. Бяха останали само петима кандидати. Идолът се бе раздвижил. Издигнатото му стъпало сега стоеше на земята, смазало една от главите. Другото се бе издигнало във въздуха. Тялото на мъжа, втори след мен отляво, лежеше под него. Главата му висеше, сграбчена за косата, от една от ръцете на идола. Преди светлините да угаснат, тази същата ръка стискаше наръч кости. Друга все още държеше меч, но острието му лъщеше. Устните, брадичката и зъбите на идола бяха оцапани с кръв. Очите му светеха. Как бяха успели? Дали вътре в идола имаше някакъв механизъм? Дали жрецът и помощникът му бяха осъществили убийството? Налагаше им се да действат бързо. А и не бях чула ни звук, ни писък. Жреците също изглеждаха изумени. Главният жрец изтича към един куп одежди, метна една към мен, застана отново на мястото си, изпя набързо някакво заклинание и извика. Тя дойде. Тя е сред нас. Хвала на Кина, изпратила дъщеря си да ни подкрепи. Покрих голотата си. Нормалното протичане на обреда бе разстроено. Заради това жреците бяха изпаднали в екстаз, но същевременно не знаеха как да продължат по-нататък. Какво се прави, когато старо пророчество се сбъдне? Никога не съм срещала жрец, който искрено очаква при живе да му се случат чудеса. За тях чудесата са като хубавото вино, най-добри са старите. Решиха да прекратят обичайната церемония и незабавно да го отпразнуват. Това означаваше, че кандидатите ще бъдат посветени, без да застанат пред съда на Кина. Човешките жертвоприношения, забравени. Съвсем неразумно бях спасила живота на 20 врагове на удушвачите, които тази нощ трябваше да бъдат измъчвани и убити. Жреците ги освободиха, за да известят на света, че удушвачите наистина съществуват и са открили своя месия, че онези, които не искаха да се кланят на Кина, ще бъдат погубени в годината на черепите. Весела компания, би казал знахаря. Нараян ме отведе обратно при нашия огън и нареди на рам да отпъжда всеки, дошъл с намерението да ме безпокои. Настани ме, като надълго и нашироко се извиняваше, че не ме бил подготвил по-добре. После седна до мен и се взря в пламъците. Дошла е, нали? Попитах след малко. Той ме разбра. Дошла е. Най-сетне наистина. Сега вече няма съмнение. Хе-ме.
Оставих го с мислите му, а после попитах, на Райан, как го правят това с идола? Какво? Как раздвижиха идола, докато беше тъмно? Той свира мене, погледна ме, усмихна се едва-едва и каза. Не знам. До сега такова нещо не се е случвало. Присъствал съм поне на 20 посвещения. Винаги избират един от кандидатите да умре. Но идолът никога не помръдва. О! Не можах да се сетя за нищо друго. Сетне попитах, ти почувства ли нещо вътре? Сякаш имаше нещо с нас. Да. Трепереше. Нощта не бе студена. Опитайте се да заспите, господарке. Утре трябва да потеглим рано. Искам да ви заведа при лечителя. Полегнах неохотно, никак не ми се искаше отново да се унеса в земята на кошмарите, но не останах дълго будна. Бях твърде изнурена, и физически, и психически. Последното, което видях, беше приклекналият на Райан, взриян в пламъците. Много имаш да мислиш, на Райан. Много имаш да мислиш от тук нататък. Тази нощ нямаше сънища. Но сутринта много, много ми се гадеше. Повръщах, докато не остана нищо, освен жлъчка. Оксви, импът напусна горичката. Не беше трудно да открие жената, макар и да се бе проточило повече, отколкото очакваше. Сега беше ред на мъжа. Нищо. Дълго, твърде дълго, нито следа. Нямаше го в талиос. Трескавото издирване не доведе до нищо. Логично беше да се предположи, че ще търси своята жена. Сегашното и местонахождение нямаше как да му е известно, затова би се насочил към последното известно място, където е била. При брода го нямаше. Липсваха и признаци да е посещавал Годжа. Значи не беше. Иначе сигурно и до сега щяха да говорят за това, както в Талиос все още приказваха за него. Знахаря го нямаше никакъв. Но към брода се приближаваше цяла орда, слизаше от града. Жената се бе разминала с тях съвсем за малко, докато е пътувала на север. Късмет, но нямаше как да й попречи да научи, че той е жив. Не задълго. Но все пак, най-важната му мисия беше да не им позволява да се съберат. Дали и той не беше сред онази тълпа? Не можеше да бъде. Все щяха да заговорят за това. Импът продължи издирването. Ако мъжът не бе прекосил реката при Годжа и не беше сред ордата, то значи я бе преминал другаде. Тихо мълком. Посети една бота най-накрая, защото му се струваше, че там бе най-малко вероятно да е прекосил и очакваше да не открие там нищо. И нищо не намери. Но това нищо бе важно. Там трябваше да е разположен отряд стрелци. Проследи отряда и откри когото търсеше. Трябваше да вземе решение. Да се втурне към господарката си, което щеше да отнеме време, защото първо трябваше да я намери или да предприеме нещо сам. Избра второто. Дъждовният сезон бързо наближаваше. Той можеше да свърши работата вместо него. Двамата нямаше да могат да се съберат, щом не са в състояние да прекусят реката. Една безлунна нощ недостроеният мост при Годжа рухна. Реката отнесе повечето дървен материал. Строителите не можеха да проумеят какво се е объркало. Разбираха само, че за тази година е твърде късно да го построят отново. Всички талиански войски, които не бяха успели да се завърнат, преди реката да придойде, трябваше да прекарат половин година в сенчестите земи. Доволен, импът тръгна да търси господарката си. Оксви, щом съзряха талианския главен лагер, стрелците спряха. Вече сме в безопасност, каза знахаря на принца. Да влезем достойно. Кавалерията ги бе намерила два дни по-рано на 40 мили северно от там. От вчера конници ги навестяваха редовно. Стрелците заслужаваха възхищение, държаха си езиците зад зъбите. Уилоу Лебед водеше единия патрул и никого не разпозна. Знахаря накара капитана да вземе назаем коне. Превозът на стрелците се състоеше само от мулета, колкото да носят онова, което самите стрелци не можеха. Преди час бяха пристигнали два оседлани коня. Прабиндрахът се издокара, както подобава на принц. Знахаря облече своето работно облекло, както го наричаше, костюм на военачалник, подарен му, когато бе герой на цял Талиос. Първия път, когато пое на юг, не го носеше със себе си. После извади знамето на отряда и го сглоби отново. Готов съм, принце. Когато кажете. Походът на юг бе измъчил Прабиндрах-Драх, но той издържа трудностите, без да се оплаква. Войниците бяха доволни. Яхнаха конете и поведоха стрелците към лагера. По пътя нататък пристигнаха и първите гарвани. Знахаря им се присмя.
пребийте гарваните с камъни. Казваха хората в Берил, когато отрядът пребиваваше там. Така и не разбрах какво точно искат да кажат с това, но ми звучи много уместно в момента. Принцът се изкиска в съгласие, а после прие поздравите от войниците в лагера, които така и не можеха да решат кой е по-неочакваният посетител от двамата. Знахаря забеляза познати лица, кинжала, лебеда, коди. По дяволите, онзи там приличаше на Мърган. Това беше Мърган, но никъде не мярна лицето, което искаше да види. Мърган доприпка, като с всяка крачка преполовяваше разстоянието между него и своя капитан. Знахаря слезе от коня и рече: «Аз съм. Истински съм. Но аз те видях как умираш. Видял си как ме пронизват. Но все още дишах, когато ти потегли. О, да. Но беше в такова състояние, че... Дълга история. Ще седнем и цяла нощ, ще си говорим за това. Ще се напием, ако се намери нещо годно за пиене». Той погледна Ебеда. Цъфнеше ли лебеда някъде, обикновено се появяваше и бира. Дръж. Заряза го, когато отиде да играеш създателя на вдовици. И той му тикна знамето. Младежът го пое, все едно очакваше то да го ухапе. Но щом го взе, прокара длани нагоре-надолу по дръжката на копието. Наистина е то. Мислех, че със сигурност е загубено. Значи това наистина си ти. Жив и в настроение да сритам здравата разни задници. Но в момента умът ми е заед с друго. Къде е господарката? Кинжала приветства принца с нехаен жест и обясни. Господарката замина на север с Нараян Рам. Преди 8-9 дни. Каза, че имала неотложна работа. Знахаря изруга. Преди 9 дни, повтори лебеда. Това наистина ли е той? А не някой, предрешен, за да ни заблуди? Той е, отвърна Коди. Прабин Драх-Драх не би приел да участва в никаква измама. Такъв ми бил късметът. Не е ли това историята на моя живот? Точно когато бъдещето ми е толкова светло, трябва да нося капаци на очите. Знахаря забеляза един плещест, набит мъж зад кинжала. Не го познаваше, но умееше да различава силните личности. Този беше важен човек. И не се радваше да види освободителя жив. Ще бъде на штрек. Мърган, стига си се любил с това нещо. Осведоми ме какво се е случило. От седмици нямам връзка с вас. Или от месеци, ако имаме предвид премълчаваните истини. Някой може ли да поеме този кон, та всички да потърсим подслон? В лагера цареше такава суматоха, все едно дълга сянка се бе появил ненадейно там. Завръщането на мъртвец винаги усложнява нещата. Безпривидно да обръща особено внимание на това, знахаря забеляза, че ниският плещест мъж се държи плътно зад кинжала, лебеда и Коди и се преструва на незначителен. Дума не обелваше. Мъргана разказа за преживяванията си след злощастната битка. Кинжала също изложи своята история. Лебеда се включваше с някой и друг анекдот за себе си. Самият тъкач на сенки. Попита знахаря. Това там горе на пръта е главата на момчето, посочи лебеда. Полето се стеснява. Да чуем и твоята история, докато все още е новина, поткани го Мърган. За да я запишеш в аналите ли? Продължаваш ли да ги водиш? Засрамен, младежът кимна. Само че, когато излязох, се наложи да ги оставя в града. Разбирам. Чакам с нетърпение да прочета книгата на Мърган. Ако я бива, ще имаш работа за цял живот. И господарката пишеше такова нещо, обади се лебеда. Всички се вторачиха в него. Той посърна. Ами, всъщност, тя само споменаваше, че ще напише. Когато има време. Според мен надали някога наистина е записала нещо. Каза само, че трябвало да запомни твърдо някои неща, за да може правилно да ги запише. Дълг към историята, така му казваше. Чакай да помисля, рече знахаря. Взе камък и замери един гарван с него. Птицата изграчи и отлетя няколко крачки по-нататък, но не разбра намека. Ясно, че принадлежеше на ловеца. Тя пак беше в обращение, свободна. Или пък се бе съюзила с похитителите си. След малко знахаря отбеляза. Имаме много да наваксваме. Но подозирам, че решаващо е да приключим с проблема с Могаба. Колко души са му останали там? Може би 1000, 1500, предположи Мърган. Едноокия и Гоблин са останали и след като той им е станал враг. Те могат да се защитават, отбеляза Мърган. Не искат да идват тук. Мислят, че нещо ги причаква, за да ги хване.
предпочитат да си кротуват, докато господарката не възвърне силите си. Да възвърне силите си. Тя си ги възвръща. Никой не го е споменал. Но той отдавна го подозираше. Да, възвръща си ги, отвърна кинжала. Но не толкова бързо, колкото и се иска. Нищо не става толкова скоро, колкото на нея и се иска. От какво се боят те, Мърган? От ученичката на променливия. Помниш ли я? Тя беше там, когато се отървахме от променливия и сянка на бурята. Успя да ни се изплъзне. Казват, че се е въплатила в тялото на Форвалака, но е запазила съзнанието си. И ги преследва заради убийството на променливия. Особено Едноокия. Едноокия бе убил Видоменителя, защото той, много отдавна, бе погубил брат му Тъпана. Колелото на мъста се върти, въздъхна знахаря. Може би тя преследва всички замесени. До сега това не е хрумвало никому. Според мен те си въобразяват. С тези смешници човек никога не знае. Знахаря се облегна и замижа. Разкажи ми повече за Могаба. Мърган имаше много за разправене. Винаги съм подозирал, че таи в себе си повече, отколкото показва, отбеляза знахаря. Но човешки жертви. Това е малко прекалено. Те не само ги принесоха в жертва, а и ги изядоха. Какво? Поне сърцата и белите им дробове. Някой от тях. Всъщност това го вършеха само 4-5, заедно с Могаба. Знахаря погледна плещестия мъж. Той така кипеше от възмущение, че бе готов да избухне. Предполагам, че това обяснява защо Геаксле бе такъв мирен град, рече знахаря. Щом градската стража яде престъпниците и бунтовниците. И той се изкиска. Но канибализмът никак не беше смешно нещо. Вие, господине, не са ни представили един на друг. Май изпитвате силни чувства към Могаба. Това е Синтху, представи го Мърган. Един от близките приятели на господарката. Така ли? Какво означава това? Те са се предали на сянката, заговори Синтху. Истинският измамник рядко пролива кръв. Той отваря златния път, без да изкушава жаждата на богинята. Трябва да се пролива само кръвта на заклет враг. Само заклет враг трябва да бъде измъчван. Знахаря се огледа. Някой знае ли за какво, по дяволите, говори той. Приятелката ти се е забъркала с някакви странни типове, обади се лебеда. Говореше на северно наречие. Може би Корди ще успее да обясни. Той прекара повече време в опити да го проумее. Знахаря кимна. Мърган, предполагам, че трябва да сложим край на това. Готов ли си да се върнеш? Да занесеш послание до Могаба? Капитане, не искам да изглежда все едно, че клинча, но не съм, освен ако не е заповед. Той иска да ме убие. Както се е смахнал, може и да се опита да го извърши направо пред очите ви. Ще пратя някой друг. Аз ще отида, предложи лебеда. Това не ти влиза в работата, Уилоу, сряза го Корди. Не, влиза. Трябва да разбера нещо за себе си, Корди. Когато преследвахме тъкача на сенки, аз с нищо не помогнах. Вцепених се. Искам да проверя дали нещо не съм наред. И точно Могаба е човекът, който ще ми го изясни. Той е кажи речи също толкова страшен, колкото и тъкача на сенки. Уилоу, хич не те бива да мислиш. Никога не съм бил от разумните. Аз ще отида, капитане. Кога искате да тръгна? Знахаря се огледа. Кинжал, да не би тук да става нещо? Има ли причина да не отидем да хвърлим по едно око, да изпратим лебеда? Няма. Оксвии, животът е пълен с изненади. Нямам нищо против дребните, придават му вкус. Големите обаче недолюбвам. В новата ми крепост се сблъсках с цяло шествие от големи изненади. Първото, което сториха, беше да арестуват и трима ни и да ни натикат в килия. Никой не си направи труда да обясни. Нито някой обели дума. Като че се изненадаха, че не побеснях. Седяхме в мрака и чакахме. Боях се, че Пушека е успял най-сетне да се наложи и да настрои Прабиндрах-Драх срещу мен. Нараян каза, че може би съм пропуснала неколцина свещеници и само те са виновни. Не разговаряхме много. А когато общувахме, използвахме само езика на знаците и тяхното наречие. Нямаше как да се разбере кой ни слуша. 3 часа след като ни затвориха в килията, вратата се отвори. Влезе Ради Шадрах, последвана от стража. Вътре стана тясно. Тя ме погледна сърдито. Коя си ти? Що за въпрос? Господарката, капитан на черния отряд. Коя друга да съм?
Ако посмее дори да вдиша дълбоко, убийте я. Радишата се извърна към Рам. Ти, стани. Верният Рам сякаш не я чу, гледаше мен. Кимнах, и чак тогава той се изправи. Радишата грабна факла от един страж, освети с нея Рам и бавно го обиколи, като постоянно душеше. След третата обиколка се успокои. Седни. Ти си този, който се предполага, че си. Но жената, коя е тя? Това май дойде твърде грубо на Рам. Наложи се да го обмисли. Пак ме погледна. Кимнах. Тя ви каза, каза той. Радишата ме погледна. Можете ли да докажете, че вие сте господарката? Можете ли да докажете, че вие сте Радиша Грах? Нямам нужда. Никой не се предрешва като мен. Разбрах. Онази кучка. Наглост никога не е липсвала. Влязла е тук и е поела командването, а? Какво е направила? Радишата отново се замисли. Този път е истинската. Стража, свободни сте. Стражите излязоха. Радишата продължи, не направи кой знае какво. Най-вече разиграваше брат ми. Не се задържа много тук. Някакъв на име оплаквача я вкара в несвяст и я отнесе на някъде. Мислил, че сте вие. Така каза знахаря. Ха, падай се на тази мръсница. Кой го е казал? Знахаря, вашият капитан. Тя го доведе със себе си, предрешен като този, тя посочи Рам. Някаква непроницаема преграда отделяше моя слух от сърцето ми. Много внимателно, преди тя да се пръсне, попитах. И него ли плени оплаквача? Къде е той? Той и брат ми тръгнаха да ви търсят. Предрешени. Каза, че тя щяла да го издири веднага, щом се освободи от оплаквача и дълга сянка. Мислите ми се отдръпнаха от невероятното и закръжиха около гарваните. Сега разбрах защо ни един гарван не ни следеше, докато не наближихме крепостта. Тя беше попаднала в недружелюбни ръце. В Деджагор ли отиде той? Така предполагам. А глупавият ми брат тръгна с него. Аз дойдох тук. Разсмях се, може би налудничаво. Преградата поддаваше. Ще съм признателна, ако всички напуснат. Имам нужда от усамотение. Радишата кимна. Разбирам. Вие двамата, елате с мен. Нараян стана, но Рам не помръдна. Ще ме изчакаш ли отвън, Рам? Помолих. Само за малко. Да, господарке. И той излезе с останалите. Бях готова да се обзаложа, че няма да се отдалечи и на пет крачки от вратата. Още преди да излязат, Нараян вече обясняваше на Радишата, че имам нужда от лечител. Гневът и тъгата се отложиха. Успокоих се. Мислех, че разбирам. Знахаря бе пронизан от случайна стрела. В суматохата трупът му беше изчезнал. Едва сега разбирах, че изобщо не е бил труп. И мислех, че знае откъде е дошла тази стрела. Моята вечно любяща сестра. Само за да ми върне за това, че осуетих опита и да заеме моето място, когато бях императрица на Севера. Знаех как е устроено съзнанието й. Имах доказателства, че тя отново е на свобода. И щеше да продължи да ни държи разделени и да ми отмъщава чрез него. Тя отново бе здрава и притежаваше силата да прави каквото пожелае. Превъзхождах я единствено аз, когато бях на върха. Не бях се доближавала така до отчаянието. Радишата влезе, без да чука. Придружаваше я дребна женица с розово сари. Това е доктор Дархан Адахр, представи я Радишата. Цялото и семейство са лечители. Тя се грижи и за мен. Най-добрата е. Дори и колегите и мъже признават, че тя притежава някакви зачатъци на компетентност. Обясних на жената от какво страдам. Тя слушаше и кимаше. Щом приключих, ми каза. Ще трябва да се съблечете. Мисля, че знам какво ви е, но се налага да ви прегледам. Радишата застана до вратата на килията и закри шпионката с собствените си дрехи. Ще ви обърна гръб, ако вашата скромност го изисква. Каква скромност? Съблякох се. Всъщност се смущавах, не исках да виждат колко зле изглеждам. Лекарката ме преглежда няколко минути. Така си и мислех. Какво ми е? Не сте ли наясно? Ако знаех, щях да предприема нещо. Не обичам да боледувам. След посвещението понесънищата бяха изчезнали и можех да спя. Ще трябва да потърпите още известно време. Очите изкряха. И това ми било отношение от лечител. Бременна сте. Оксикс, знахаря се настани така, че да се вижда ясно от града. Мърган застана до него със знамето.
Лебеда потегли с лодката, открадната от кавалерията от речния бряг северно от хълмовете. Мислиш ли, че той ще дойде? Попита Мърган. Може би самият той, не. Но ще прати някой. Могаба ще иска да е сигурен. Мърган посочи войниците от сенчестите земи, строени край брега. Знаеш ли какво става? Мога да се досетя. И Могаба, и господарката искат да бъдат капитани. Тя се е погрижила за тъкача на сенки, но си е помислила, че може би ще е неудобно да го съобщи на Могаба. Докато той е затворен в Деджагор, няма проблем. Точно така. Глупаво е. Нищо подобно не се е случвало никога досега, Мърган. Никъде в аналите не можеш да намериш описание на свада за наследяване на поста. Повечето капитани го поемат като мен, сритници и крясъци. Болшинството капитани не изпълняват свещена мисия. И господарката, и Могаба го правят. Господарката ли? Решила е, че ще стори всичко, за да отмъсти на сенчестите господари за убийството ти. Много разумно. Но тя си е такава. Май на лебеда му обърнаха известно внимание. Ти виждаш по-добре от мен. Някакъв черен човек се качва в лодката при него. Могаба би ли взел решение толкова бързо? Изпраща някого. Придружителят на лебеда беше лейтенантът на Могаба, Синдаве, офицер, достоен да командва легион. Знахаря отдаде чест. Синдаве. Чернокожият отвърна колебливо на поздрава. Наистина ли сте вие? От плът и кръв. Но вие сте мъртъв. Не съм. Това е просто мълва, разпространявана от враговете ни. Дълга история. Може би изобщо нямаме време за нея. Чувам, че там при вас не вървяло на добре. Синдаве поведе знахара извън града и седна на един камък. Изправен съм пред дилема. Знахара седна срещу него и се намръщи. Глезенът му бе понесъл тежко пътя на юг. Заклел съм се в честта си пред Могаба като първи господар на Нар. Трябва да му се подчинявам. Но той е полудял. И аз така разбрах. Какво се е случило? Та той бе идеалният двойник дори и когато не се съгласяваше с начина, по който аз се разпореждам. Амбиции. Той е решителен мъж. Стана първи господар именно защото е решителен. Сред Нар вождът бе определен чрез нещо като войнишко-атлетическо състезание. Най-добрият във всичко, с най-големи физически умения, ставаше командир. Той се присъедини към вашата експедиция, защото мислеше, че сте слаб и скоро ще загинете. Не виждаше никаква пречка да ви замести и така да се превърне в една от безсмъртните звезди на хрониките. Той все още е добър войник. Но прави всичко единствено заради самия себе си, не за отряда и неговата цел. Повечето организации притежават механизми за справяне с подобни проблеми. При Нар начинът е предизвикателството. Битка или турнир. Но в този случай това не е от никаква полза. Той все така е най-бързият, най-сръчният, най-силният сред нас. Все още е най-добрият тактик, с извинение пред вас. Никога не съм твърдял, че съм гений. Станах капитан, защото всички гласуваха против мен. Изобщо не исках, но другите не желаяха повече и от мен. Но няма да абдикирам, само и само Могаба да припечели малко слава. Съвестта ми не ми позволява да кажа нищо повече. Дори и сега се чувствам като предател. Той изпрати мен, защото от малки сме като братя. Аз съм единственият, на когото все още има доверие. Не искам да му причинявам зло. Но той ни стори злини. Опетни честта ни и нашата клетва на стражи. Думата, която Синдаве употреби за стражи, беше от езика на Нари, за нея липсваше точен превод. Значението й намекваше за задължение да защитаваш слабите и да проявяваш твърдост пред лицето на злото. Чувам, че той възнамерява да предприеме религиозен поход. Синдаве се смути. Да, от самото начало някои се кланяха на черната майка. Не знаех, че и той е от тях, макар че трябваше да се досетя. Предците му са жреци. И какво смята да предприеме сега? Не виждам появата ми да го е развълнувала. Не знам. Боя се, че ще твърди, че вие не сте вие. Може би дори ще повярва, че сте някаква измама на сенчестите господари. Мнозина мислят, че са забелязали как ви убиват. Дори и знаменосецът ви. Мнозина видяха как ме раняват. Ако някой разпита Мърган подробно, ще разберат, че бях жив, когато той ме изостави. Синдаве кимна. Все така съм раздвоен. Знахаря не попита какво би се случило, ако се опита да отстрани Могаба. Нар щяха да се бият, включително и Синдаве.
но и без това подходът му не беше такъв. Той не отстраняваше хората само защото го дразнят. Тогава ще дойда и ще изляза насреща му. Той или ще ме приеме, или няма да ме приеме. Ще е интересно да се види на чия страна ще застанат Нар, ако избере метежа. Вие ли ще го накажете? Няма да го убивам. Уважавам го. Той е велик войник и може да продължи да бъде. Или пък не. В този случай ще трябва да се откаже от ролята си в нашата мисия. Синдаве се усмихна. Вие сте мъдър човек, капитане. Ще му предам. И на всички останали. Моля се боговете да му припомнят неговите клетви и неговата чест. Добре. Не се бави. Тъй като не желая да имам нищо общо с това, ще дойда при първа възможност. А? Ако отлагам вършенето на неприятната работа, никога няма да успея да се справя с нея. Така че ще те следвам плътно. ЛХХ, дълга сянка се посъветва с сенките, които бе оставил в килията при изчезналата жена. После посети оплаквача, който все още беше налегло. Идиот! Объркал си жената? Оплаквача не отговори. Била е ловеца на души. Тя, здрава и читава. Как бе успяла? Почти шепнешком, оплаквача му напомни. Ти ме изпрати там. Ти настояваше, че Сенджак е в Талиос. Но какво общо имаше това с резултата? Не можа ли да проучиш по-добре и да разбереш, че сме измамени? Презрение, зле прикрито, се мярна по лицето на оплаквача. Той не възрази. Нямаше смисъл. Дълга сянка никога не грешеше. За всичко, което го смущаваше, бе виновен някой друг. Дълга сянка избухна в гняв, а после го обзе ледено спокойствие. Сгрешил, не сгрешил, виновен, невиновен, факт е, че си създадохме враг. Тя няма да понесе това. Преди тя само се задяваше с сестра си. Сега вече няма да си играе. Оплаквача се усмихна. Те словеца на души никак не се обичаха. Тя върви пеш, изхъхри той. Да, така е, изсумтя дълга сянка. Тя е на моя територия и върви пеш. Той закрачи из стаята. Ще се скрие от моите сенки шпиони, но ще поиска да наблюдава останалия свят. Тогава няма да търся нея. Ще дира шпионите й. Гарваните ще ме отведат при нея. И тогава ще поставя и двама ни на изпитание. Оплаквача долови дръзката нотка в гласа на дълга сянка. Той имаше намерение да предприеме нещо опасно. Бедите бяха принудили оплаквача да зареже дързостта. Предпочиташе спокойствието и сигурността. Затова бе избрал да построи своя собствена империя сред блатата. Те бяха достатъчни, а и никой не искаше да му ги отнема. Но когато пратениците на дълга сянка пристигнаха, той се поддаде на изкушението. И ето, размина се на косъм от смъртта и остана жив само защото дълга сянка смяташе, че все още може да бъде полезен. Не искаше да предприема никакви рискове повече. С радост би се върнал сред своите тресавища и мангрови гори. Но докато измайстори някакво летателно средство, се налагаше да се преструва, че се интересува от плановете на дълга сянка. Не предприемай нищо опасно, прошепна той. Няма, излъга дълга сянка. Веднъж да я издира, останалото е лесно. Уксси, доброволците, желаещи да прекусят езерото заедно с знахара, бяха малко на брой. Той прие лебеда и синтху, отхвърли кинжала и корди. Вие двамата имате предостатъчно работа тук. Трима в една лодка. Гребеше знахара, другите не умееха. Синтху седна на носа, лебеда, на кърмата. Знахара не искаше плещестия да застава зад гърба му. Може би беше неразумно. Този мъж имаше злокобно излъчване и не се държеше дружелюбно. Протакаше, докато обмисляше някакво решение. И знахара не искаше да гледа в погрешната посока, когато това се случи. По средата на пътя лебеда попита. Това между теб и господарката сериозно ли е? Бе избрал наречието на Розоград, езика на своята младост. Знахара го говореше, макар и от години да не го беше използвал. От моя страна, да. За нея не мога да кажа. Защо? Не искам да бъркам там, където могат да ми отхапят ръката. Аз не хапя. И не й нареждам какво да прави. Да. Хубаво беше да си мечтая. Сигурно тя ще забрави за съществуването ми в мига, в който чуе, че си жив. Знахара се усмихна доволно. Можеш ли да ми кажеш нещо за тоя пън тук? Видът му не ми харесва. Лебеда говори до края на пътуването им, като измисляше сложни, витиевати фрази, за да избегне думите, които Синтху би разпознал.
По-зле, отколкото предполагах, заключи знахаря, щом лодката стигна до градската стена там, където част от нея се бе срутила и оставила пробойна, през която езерото подаваше пръст навътре. Лебеда метна въжето на талианския войник, който изглеждаше като неял от седмица, а после слезе от лодката. Знахаря го последва, а след него и Синтху. Знахаря забеляза, че лебеда застана така, че да може да наблюдава Синтху. Войникът завърза лодката и им кимна. Те го последваха. Той ги поведе към върха на западната стена, широка и все още здрава. Знахаря оглеждаше града. Никак не приличаше на селището, което представляваше преди, бе се превърнал в хиляда пияни острови. Един голям остров отбелязваше центъра му, цитаделата, където бяха ликвидирали сянка на бурята и променливия. На по-близките острови ги чакаха зяпачи. Той разпозна няколко лица и махна. Първоначално разпокъсано, започнало от онези оцелели, които той бе довел в Талиос и не бяха от Нар, ликуването бързо се разпространи. Талианските войски нададоха приветствен вик, освободителю. Мисля, че се радват да те видят, забеляза лебеда. Като гледам на какво прилича градът, те биха посрещнали с ликуване всеки, който би ги извел от тук. Улиците се бяха превърнали в дълбоки канали. Оцелелите си бяха построили салове и се придвижваха с тях. Но знахаря се съмняваше, че се пътува много. Каналите бяха задръстени от трупове. Носеше се тежка воня на смърт. Чумата и един лут измъчваха града и нямаше къде да дянат мъртъвците. Могаба и неговите нар дойдоха иззад завоя на стената, пременени в най-хубавите си одежди. Започна се, рече знахаря. Ликуването не отихваше. Един сал, който едва се крепеше под тежестта на старите другари, заплава с мъка към стената. Могаба спря на 40 крачки от него. Гледаше ги, с лице и очи от тлеещ лед. Прочети ми молитва, лебед. Знахаря тръгна да посрещне мъжа, който толкова силно желаеше да го наследи. Чудеше се дали и щеше да се наложи да изиграе това из господарката, ако предположим, че оцелееше в този рунд. Могаба тръгна насреща му, крачка по крачка. Спряха на 4 стъпки един от друг. Постигнал си чудеса от нищо, рече знахаря и сложи ръка на лявото рамо на Могаба. Внезапна тишина надвисна над града. 10 000 очи гледаха, и местни жители, и войници, наясно колко много, зависи от това как Могаба ще отвърне на този другарски жест. Знахаря чакаше мълчаливо. Моментът беше такъв, че каквото и да се кажеше, щеше да е прекалено. Нямаше нужда нищо да се обсъжда или обяснява. Реакцията на Могаба решаваше всичко. Ако той отвърнеше със същото, всичко бе наред. Ако ли не? Мъжете се гледаха в очите. Жарки огньове изгаряха Могаба отвътре. Нищо не проличаваше по лицето му, но знахаря чувстваше вътрешната му битка, амбицията срещу цял живот обучение и явната воля на войниците. Ликуващите им викове издаваха техните чувства. Вътрешната му борба продължаваше. Десницата му два пъти се надигна и отново се отпусна. Два пъти той отвори уста да заговори и прехапа езика на амбицията. Знахаря извърна очи, само колкото да огледа останалите нар. Опитваше се да ги призове, помогнете на своя вожд. Синдаве разбра. След кратка борба с собствената си съвест, той излезе напред, подмина двамата и застана сред старите членове на отряда, които се подреждаха зад знахаря. Един по един, още 10 нар го последваха. Ръката на Могаба се издигна за трети път. Мъжете затаиха дъх. После Могаба сведе поглед надолу. Не мога, капитане. Вътре в мен има сянка. Не мога. Убийте ме. Аз не мога да те убия. Обещах на твоите войници, че няма да ти сторя зло, какъвто и да е твоят избор. Убийте ме, капитане. Преди онова в мен да се превърне в омраза. Не бих могъл, дори и да не бях дал обещание. Никога няма да ви разбера. Ръката на Могаба се отпусна. Достатъчно силен сте, за да се изправите срещу мен, въпреки че бяхте наясно, че ще ви убият. Но не сте достатъчно корав, за да си спестите бедите, които ще ви струва пощадата ми. Не мога да угася светлината, която усещам в теб. Тя те първа може да се превърне в величествено сияние. Не е светлина, капитане. Това е вятър, дошъл от никъде, роден сред мрака. И заради двама ни се надявам да греша, но се боя, че ще съжалявате за проявената милост. Могаба отстъпи назад. Ръката на знахаря се отпусна.
Всички наблюдаващи въздъхнаха слисано, макар и надеждата им за помирение да бе слаба. Могаба отдаде чест, обърна се и се отдалечи, следван от три манар, които не бяха преминали на другата страна с Синдаве. Хей! Провикна се лебеда по-късно и наруши мълчанието. Тия копелета ни крадат лодката. Остави ги. Знахарът гледаше приятелите си, които не бе виждал от месеци. В книгата на Клоете пише, по онова време отрядът бе на служба при синдархите на Дайкомена и бе освободен. Приятелите му до един се усмихнаха и ревнаха одобрително. Хей, работа ни чака тук. Имаме да евакуираме цял град. Да се залавяме. С едното око той наблюдаваше как лодката прекосява езерото, а с другото продължаваше да следи Синдху. Хубаво беше да се завърнеш. Тъй бяха освободени Дайджагор и истинският отряд. Уксси, оплаквача, настенен на един висок стол, наблюдаваше как дълга сянка се подготвя. Впечатляваше го разнообразието от всякакви мистични и магиоснически измишльотини, които сенчестият господар бе събрал само за едно кратко поколение. Такива се намираха нарядко, докато бяха под игото на господарката и изобщо не съществуваха при властта на нейния съпруг преди нея. Те не искаха никой да добие независимост. И оплаквача притежаваше много малко, макар сега да бе свободен. Не изпитваше особена нужда от вещи. Но не и дълга сянка. Той искаше да притежава поне по едно от всичко. Да има света. Сега твърде малка част от неговата колекция му бе от полза. По-голямата част надали някога щеше да му послужи, подозираше оплаквача. Повечето предмети беше събрал, за да попречи на някой друг да ги притежава. Така мислеше той. Стаята бе ярко осветена, отчасти защото зад кристалните стени наближаваше пладне, а и дълга сянка бе струпал в стаята около стотина бляскави източници на светлина, сред които нямаше два, които да използват едно и също гориво. Той не пропускаше да вземе никакви предпазни мерки срещу засада от сенки. Никога не би си го признал, ала бе обзет от ужас. Дълга сянка провери височината на слънцето. Пладне е вече. Време е да започваме. Защо сега? Под пладнешко слънце те са най-лениви. О! Оплаквача не одобряваше това. Дълга сянка имаше намерение да хване някоя от големите гладни сенки, да я обучи и да я прати да издирва ловеца на души. Според оплаквача планът му беше глупав. Мислеше, че начинанието е твърде сложно и ненужно. Те знаеха къде е тя, по-разумно беше просто да я нападнат с повече войници, отколкото тя би могла да се справи. Но дълга сянка искаше драматизъм, което изглеждаше твърде рисковано. Той можеше да пусне на свобода твар, която нищо на света да не е в състояние да овладее. Оплаквача не искаше да участва в това, но дълга сянка не му оставяше никакъв друг избор. Беше майстор да поставя пред свършен факт. Няколко стотин души се изкачваха по стария път към равнината и теглеха затворен черен фургон, обикновено влачен от слонове. Но нито едно животно не би припарило до капаните за сенки, колкото и бой да изяде. Само войниците на дълга сянка се бояха от господаря си повече, отколкото от онова, което можеше да ги сполети там. Него го познаваха. Мъжете спряха вагона до главния капан за сенки. А сега да започваме, нареди дълга сянка и се разкиска. Тази вечер в часа на вещиците вашата стара другарка вече няма да е заплаха за никого. Но оплаквача не му се вярваше. Уксксии, ловеца на души седеше сред едно поле, маскирана като пън. Гарваните кръжаха и сенките им се стрелкаха над стърнището. В далечината се издигаше непознат град. Импаджабешко лице се появи. Намислили са нещо? Това го знам, откакто започнаха да залавят гарваните. А какво ли, много ми се ще да знам. Импад се ухили и описа какво е видял. Или са забравили да те вземат под внимание, или разчитат, че ми даваш неточни сведения. Тя пое към града. Но ако искат да ме заблудят, щяха да объркат и гарваните, нали? Импът не каза нищо, но и не го очакваха от него. Защо посред бял ден? Дълга сянка се бои до смърт от страхотиите, които биха могли да се случат, ако се опита през нощта. Аха, ясно. Но сенките няма да помръднат, преди да се смръчи. Те искат да се развихрят с пълна сила. Жабешко лице взе да мрънка нещо на тема какво още трябва да направи, за да спечели свободата си. Ловеца на души се разсмя с весел смях на малко момиченце. Тази вечер мисля, че ще сме приключили. Ако успееш да създадеш достоверна илюзия за мен.
Какво? Хайде първо да се огледаме из този град. Как се нарича той? Тхар. Нови Тхар, всъщност. Старият Тхар бе изравнен с земята от сенчестите господари заради силната си съпротива, когато завладели тази земя. Интересно. Какво е мнението им за сенчестите господари? Не особено добро. Израства ново поколение. Може би ще е забавно. Когато падна мрак, големият площад в центъра на Нови Тхар бе странно пуст и тих, огласен единствено от брака на гарваните и плющенето на крилата им. Всеки приближил се го полазваха ледени тръпки, обземаше го ужас и решаваше да намине оттам друг път. Една жена бе приседнала край фонтана и топеше пръсти във водата. Гарваните кръжаха около нея, ту прииждаха, ту отлитаха. Сред сенките в края на площада друга фигура наблюдаваше, приличаше на сгърбена стара вещица, сгушила се до стената и обила се плътно с парцаливите си дрехи, за да я пазят от студа. И двете жени сякаш бяха готови да не помръднат от местата си до безкрай. Търпеливи бяха, и двете. Търпението им се възнагради. Посред нощ дойде една сянка, огромна и ужасна, страшно чудовище на мрака, което можеше да усетиш от мили разстояние. Дори и тези жители на Нови Тхар, които не притежаваха никакви магически дарби, доловиха присъствието му. Децата плачеха. Майките ги успокояваха. Бащите залостваха вратите и търсеха къде да скрият рожбите и жените си. Сянката нахлу срев града и се понесе към площада. Гарваните грачеха и се щураха около нея. Тя връхлетя право към жената край фонтана, страшна и неумолима. Жената й се присмя, и щом сянката й се нахвърли, изчезна. Гарваните заграчиха присмехулно. Жената се разсмя в далечния край на площада. Сянката се извърна, смаяна. Но жената я нямаше там. Смехът й се разнесе зад гърба на чудовището. Жабешко лице, който се преструваше на ловеца на души, разкарва сянката из града цял час, отведе я на места, където да се е разруха и смърт, и да разпалва отдавнашни и дълготрупани омрази. Сянката бе неуморна и не се предаваше, ала не беше особено умна. Продължаваше да го следва, безразлична към въздействието си върху хората, и чакаше плячката й да сгреши. Старицата в края на площада стана бавно, изкоцука към двореца на губернатора на дълга сянка и влезе, очевидно войниците и стражите бяха слепи за нея. Закоцука през скривалището, където губернаторът трупаше съкровищата, изтръгнати от народите, които управляваше, и отвори една масивна врата, която никой освен него не биваше да отваря. Щом влезе, от стара вещица тя се превърна в ловеца на души, обзета от весело настроение. Беше огледала внимателно сянката, докато жабешко лице я разкарваше насам-натам. Тази сянка трябваше да измине цялото разстояние между две точки. Но не и жабешко лице, той можеше да води до безкрай, стига да бе на штрек. Наблюденията й бяха подсказали как може да плени сянката. Цял час подготвя криптата, за да не може сянката да избяга от нея, а после още една, където подреди няколко дребни магии, за да я разсейват, така че когато някой най-сетне я освободи, да е забравила защо е дошла в Нови Тхар. Излезе, притвори вратата така, че да остане съвсем леко открехната и чрез илюзия си докара вид на губернаторски войник. После изпрати мисъл към жабешко лице. Импът доприпка радостно и подмами преследвача си в капана. Ловеца на души захлопна вратата подире му и я запечата. Жабешко лице изникна до нея и се ухили. Беше почти забавно. Ако си нямах работа в собствения си свят, би ми се приискало да се повъртя тук стотина годинки. С тебе никога не е скучно. Това намек ли е? И още как, сладоранке. Всички ще ми липсвате, и ти, и капитана, и всичките ти приятели. Може би ще ви идвам на гости. Но си имам работа другаде. Ловеца на души се изкиска като малко момиченце. Добре. Остани с мен, докато изляза от града. После си свободен да си вървиш. Охо! Бас ловя, че това място ще гръмне. Деда можех да видя лицето на дълга сянка, като чуе новината. Тя се разсмя. Той не е и наполовина толкова умен, колкото си мисли. Имаш ли там приятели, които биха пожелали да работят с мен? Може би ще се намерят един-двама палавници. Ще проверя. Тръгнаха и по пътя се смееха като деца, извършили пакост. Уксксив, бременна. Нямаше никакво съмнение. След като лечителката произнесе думата, всичко си дойде на мястото. Всичко доби смисъл. И загуби смисъл. Един единствен път. Една единствена нощ. Никога не ми бе хрумвало,
че е възможно да ми се случи. Но ето ме, подута като кратуна, забодена върху клечки за зъби, седя в своята крепост, край Талиос и пиша тези енали, гледам как дъждът вали вече 5 месеца ми се иска да можех да спя по корем или на една страна, или да ходя, без да залитам. Радишата ми бе осигурила пълно обслужване от жени, които ме намираха за забавна. Аз се връщам, след като съм учила мъжете им как да бъдат войници, а те ме сочат и ми казват, ето защо жените не стават генерали и тям подобни. Трудно е да се държиш на крака, когато коремът ти ги скрива от теб. Бебето много мърда, от какъвто и пол да е. Сигурно се упражнява, за да стане бегач на дълги разстояния или професионален борец, както подскача там вътре. Като че добре съм преценила времето. Вече успях да отбележа почти всичко, което имах да запиша. Ако остана жива, както ми обещаваха жените, щях да разполагам с 5-6 седмици, за да вляза в форма, преди водите да спаднат и да започне новата кампания. Редовно идват съобщения от знахаря в Деджагор, мятат ги през реката с катапулта. Там долу е спокойно. На него му се иска да е тук. Както и на мен. Така щеше да е по-лесно. Знам, че в деня, когато водите на главната река спаднат достатъчно, че да може да се прекоси, аз ще съм на северния бряг, а той – на южния. Напоследък съм много положително настроена, сякаш дори и сестра ми вече не може да провали всичко. Тя знае. Нейните гърва ни наблюдават. Позволих им с надеждата, че тя ще се вбеси страшно. Ето Горам, идва от банята. Кълна се, колкото повече наближава денят, в който ще родя, толкова повече посърва той. Да си помисли човек, че детето е негово. Страх го е до смърт, че онова, което се е случило с жена му и детето му, ще стане и с мен и моето дете. Така ми се струва. Напоследък е малко странен, сякаш нещо го преследва. Изпитва ужас от нещо. При най-лекия звук подскача. Претърсва ъглите и сенките всеки път, когато влезе в стая. LXXV, Рам имаше основателна причина да се страхува. Той бе научил нещо, което не биваше. Знаеше нещо, което не трябваше да знае. Рам е мъртъв. Рам умря в битка с своите братя-одушвачи, когато те дойдоха да вземат дъщеря ми. Свършено е с Нараян. Той се разхожда там някъде и може би се усмихва с онази усмивка, но няма да е задълго. Ще го открият, ако не войниците, преследващи мъже с неизтриваеми червени петна под ланите, тогава аз ще го намеря. Той няма представа доколко са укрепнали способностите ми. Ще го открие и той ще стане удушвач светец много по-рано, отколкото би му се искало. Трябваше да бъда по-предпазлива. Знаех, че той таи нещо в ума си. Цял живот покрай мен е имало предатели. Но никога, никога не ми беше хрумвало, че от самото начало той и по-високо поставените му приятелчета са се интересували от детето, растящо в мен, а не от мен самата. Той бе завършен актьор. Ухилено копиле. Истински измамник. Дори не бях избрала име, когато те взеха тяхната дъщеря на нощта. Трябваше да го заподозра, когато сънищата така внезапно секнаха. Веднага щом преминах през онзи обред. Не мен осветиха там. Аз не се промених. Не можех да бъда белязана толкова лесно. Рам носеше жълт румел, ала той разбра, че идват. Убил 4. После Нараян го погубил, така казват жените. Сетне Нараян и бандата му с бой успели да излязат от крепостта. Докато аз съм лежала в несвяст. Нараян ще си плати. Ще изтръгна сърцето му и с него ще задавя неговата богиня. Те не знаят какво са пробудили. Моите сили се възвърнаха. Те ще си платят, дълга сянка, сестра ми, измамниците, самата кина, ако ми се изпречи на пътя. Тяхната година на черепите ги сполетя. Завършвам книгата на господарката. Заключение, там долу, не се кващ вятър в очи над каменната равнина. Той шумоли над бледосивите плочи, прострели се от хоризонт до хоризонт. Пее край разпръснатите колони. Подмята листа и прах, дошли отдалеч, и развява дългата черна коса на труп, лежал необезпокояван поколение наред, съхнещ. Вятърът игриво подхвърля листов беззвучно крещящата уста на трупа и отново го измъква. Колоните приличат на останки от разрушен град. Но не са. Твърде оскъдно и твърде случайно са разположени. Няма нито една скъпител, нито прекършена, макар че някои са изкорубени, ръфани от вятъра векове наред. А други изглеждат почти нови. Най-много на един век. Призори и позале с слънце части от тези колони лавят лъчите и блестят в злато.
По няколко минути всеки ден върху тях пламват златни символи. За онези, които припомнят те, това е някакво безсмъртие. Нощем ветровете стихват и тишината се възцарява над равнината от блестящ камък.